19. Рият, Саудитска Арабия. Абел слезе от терминала и пое горещия сух въздух. Връщаше се в кралството толкова скоро със смесени чувства и се надяваше принцът да не му отнеме повече от ден-два. Той си даваше сметка обаче, че заради деликатното естество на задачата разговорите по телефона не бяха за препоръчване. Колкото и да не му се искаше да напуска Алпите, съзнаваше, че се налага. Над планинското му убежище вече се спускаха есенните цветове и въздухът ставаше все по-чист. Това беше най-хубавото за него време в годината. Летните месеци бяха твърде влажни за него и физическите упражнения му костваха усилия. Сега, след като всичко беше задействано, той имаше и друга причина да тъгува по малкото алпийско селце. Намесваше се инстинктът му за самосъхранение. Осамотен в планинската си вила, можеше да разсъждава на спокойствие и да планира всички възможни развои от ситуацията, дори и ако нещо се оплеска така че щеше да каже възможно най-любезно на принц Мухамад, че има спешна работа и трябва да се върне в Цюрих. Ако има късмет, този социопат ще го пусне да си върви. Принц Мухамад Бен Рашид беше изпратил хората си да му помогнат да мине необезпокоявано през митническия контрол. Бяла лимузина с двама души охрана чакаше отвън. Трети човек сложи пътната му чанта в багажника, сякаш беше някакво ценно произведение на изкуството. Четвъртият мъж му отвори вратата и с жест го покани да влезе в лимузината. За миг Абел беше обзет от ужасното чувство, че го канят да присъства на собственото му погребение. Той се поколеба, но влезе в колата. Защо не се обърна и не се качи на първия самолет обратно за Европа? Той не можеше да си обясни. Не защото имаше доверие на принц Мухамад. Напротив, по-скоро беше заради трудностите, които щяха да му създадат, ако не се качеше в колата вероятно щяха да го изведат на сила от летището. А и територията на страната криеше сериозен риск. Неща, с които беше свикнал след две десетилетия измами, преструвки, криене и убийства. Едва ли Рашид щеше да го убие, но не можеше да се изключи и тази възможност. Според преценката на Абел, а той рядко се лъжеше в хората, принцът си беше един обсебен от нарцисизъм социопат. Живееше буквално зад дебели крепостни стени, обкръжен от телохранители и от разкоша, който неговите милиарди му осигуряваха. Контактите му с истинския свят бяха силно ограничени. Кралската фамилия беше силно разделена. Едната част от членовете й гледаха към бъдещето, докато другите се бяха вкопчили в миналото и не искаха да се разделят с него. Брат заставаше срещу брата и, за съжаление, кръвопролитието нямаше да бъде избегнато. Рашид беше педантичен. Човек, който обича да заличава следите си. Какво беше казал убиецът на Абел в Париж? Аз винаги гледам, що за човек е този, който ми плаща. Малко от клиентите ми го правят от практични и рационални подбуди. Повечето имат сериозни психологически проблеми. Често това са социопати, които искат на всяка цена да бъде тяхното във всичко, което правят в живота. Искат да решават категорично и окончателно всичките си проблеми, което за някой от тях означава да се отърват и от човека, натиснал спусъка, тези думи съвсем точно характеризираха принц Мухамад. Този убиец беше умен човек. Така и не му посочи име, с което да го нарича. Но жената се представи като Мари. Каза му името и веднага след това го предупреди, че ще се оттеглят, ако той не вдигне мизата от 7 на 10 милиона долара. Абел запротестира, но тя затвори телефона. Три часа той трескаво я чака да се обади отново. Когато накрая го направи, Абел положи наимоверни усилия да остане спокоен. Никога до сега не си беше имал работа с хора, като тези двамата. Те бяха като красива жена, която те отблъсва от себе си и ти удря шамар в лицето. Обаче поради някаква необяснима причина мъжете продължаваха да се връщат при нея. Вместо да започне да си търси нови изпълнители, той се примири с исканата сума и с лекота се лиши от още 3 милиона долара. Те непрекъснато го извеждаха от равновесие но му доказаха, че са най-подходящи за тази задача. Сега само оставаше да седне и да ги изчака да свършат тежката работа. Разбира се, ако Рашид не беше решил да го убие. Абел погледна през матираното стъкло и реши, че ще се наложи да намекне на принца. Смъртта му ще е еднакво пагубна и за двамата. Дворецът приличаше повече на петзвездния курорт, който Абел беше посетил веднъж в Аризона. Беше разположен върху 900 декара и включваше конюшни, 6 открити басейна, три закрити басейна, игрище за голф с девет дубки и развлекателен парк. Тук живееха и четирите жени на Рашид, както и 21-то му деца и бързо роящите се внуци. Голямата метална порта се отвори и лимузината влезе на покрития с чекъл и ограден от двете страни спални път. Минаха покрай огромен фонтан и спряха под козирката на главния дворец. Трудно беше да се изброят всичките имения на Рашид. Имаше едно в Мека, едно в Джеда на Червено море, Къща в Цюрих и изумителна вила край гранада в Испания. Принцът не обичаше да пътува много в чужбина, но се гордееше с вилата си в Испания. Тя беше олицетворение на една от декларираните от него цели да върне исляма на изконното му място, бреговете на Испания. Абел често си мислеше за тази амбиция на принца. Испания беше католическа страна, а ислямът беше просъществувал в южната й част за много кратко време. Принц Мухамад и неговата клика обаче не виждаха нищо неразумно в позицията си за Испания и желанието си да изтрият Израел от картата на света. А Бел се отнасяше с разбиране към ционисткото движение и желанието на еврейския народ да има държава на територията на историческата си родина. По всички исторически критерии, евреите имаха много по-голямо право на собствена държава, отколкото ненормалните лахабити в стремежа си да върнат исляма в Испания. По очевидни причини Бел предпочиташе да си мълчи, отколкото да посочи тези аргументи на Рашид. Принц Мухамад го чакаше до главния басейн, който беше направен във формата на Камила. Абел имаше впечатлението, че дворецът е обзаведен от 10 годишен хлапак. Принцът се беше разположил под голям брезентов навес, облечен в традиционната носия с всичките си монархически атрибути. Това беше обичайно за него. Двама от същите му телохранители стояха наблизо. Абел влезе под навеса и леко се поклони. Добър ден, принц Мухамад! На вашите услуги съм. Ела седни, Ерих. Имаме много да говорим. Сигурно си огладнял. Да, така е. Един слуга се приближи и поднесе стол за Абел. Германецът забеляза, че столът е поставен съвсем близо до принца, което беше необичайно. Рашид явно беше излязал от конспиративното си настроение. Двамата си побъбриха за това онова, докато Рашид пиеше кафе, а Абел – чай след. След около 5 минути принцът нареди на телохранителите да се оттеглят и германецът се подпусна. Ако принцът имаше намерение да го убие, никога нямаше да пусне двамата си главорези. Рашид предложи на госта си да си вземе от купата с плодове. Как вървят нещата с стария ми приятел? Абел предположи, че става дума за Саид Ахмет Абдула. Срещнах се с него, както ме помолихте, и в момента му помагам да реши проблема си. Принцът замислено кимна. Нали разбираш, че не е добре? Защо какво му е? Болен ли е? Сърцето му се къса заради сина му и се боя, че заради трагичната смърт е изгубил разсъдъка си. Абел Кимна. Приятелят ми не е със стабилна психика, но аз съм му много задължен. Германецът не каза нищо. Благодаря ти, че си се заел с неговия проблем, продължи Рашид. Не знам точно на кого има зъб, но имам известни подозрения. Ако искате, ще ви кажа принц Мухамад. Рашид вдигна ръка и бавно поклати глава. Не, не искам да знам такива неща. Съгласен съм, че колкото по-малко хора знаят, толкова по-добре. Посъветвах приятеля ви да не казва на никого. И аз изрично го предупредих, но въпреки това се притеснявам. Мъжът, когато Абдула иска да убият, ако наистина е този, за когото си мисля, трябва да си много предпазлив. Той не е обикновен човек. Ако се провалиш, ще се върне за теб и няма да се спре, докато не получи главата ти на тепсия. Абел беше предвидил подобна реакция. Човекът, когато не е изключително добър. Виждал ли си го в действие? В известен смисъл, да. Много е способен и е подходящ за задачата. Добре ли го познаваш? В моя занаят се стремим да не се опознаваме твърде добре едни други. Принцът за миг се загледа в далечината. Залогът тук е много голям. Не мога да си позволя да бъда замесен в подобна афера. Нито ти. Прекалено ценен си за мен. Какво сте намислили? Бих искал да се погрижиш да не могат да стигнат до теб при никакви обстоятелства. Ако този, когато си наел, успее, някои влиятелни и могъщи личности много ще се ядосат и ще искат да разберат кой стои зад убийството. Абел се смяташе за специалист по оценка на риска. Човекът, чиято смърт, желае вашият приятел. Има много врагове. Без веществени доказателства американците трудно ще разберат кой стои зад този план. Ами ако все пак намерят доказателства, ако убийцът направи грешка или по-лошо, ако се провали и бъде заловен. Няма 100% гаранции, принц Мухамад. Всичко е възможно, но малко вероятно. Убиецът е много добър. Шансовете са на наша страна, на страната на успеха. Никой няма да го свърже с нас. Забеляза съмнението в очите на Рашид и за повече увереност добави. Заметох добре следите си. Дори и ако той се провали, ще бъде изключително трудно да се доберат до мен. Не споделям твоята увереност. Абел въздъхна уморено. Не знаеше какво повече да каже. Ако на етият от теб мъж бъде заловен, американските власти ще разберат кой му е платил. Той изобщо не знае кой съм и може само бегло да ме опише и да им каже псевдонима ми. Виждаше на къде върви разговорът и за това прибягна до лъжа. Американците доста са напреднали в техниките за разпити. Предполагам, че този човек има някаква връзка с теб. Германецът кимна. Достатъчно им е само да се докопат до телефонен номер или адрес на електронна поща. Ти сигурно си му платил с електронен превод. Да, ще разберат от него за номера на сметката и ще проследят парите чак до Абдула. Използвах мрежа от банки, които са известни с това, че ревниво пазят в тайна самоличността на клиентите си. Дори и с новите антитерористични банкови закони аз съм достатъчно защитен. Рашид се усмихна. Носят се разни слухове. Американците вече не си правят труда да подават искове до швейцарските съдилища. Просто проникват в банковите бази данни, и си взимат нужната им информация. Влизат и излизат безнаказано, а банките дори не подозират за намесата. С цялото ми уважение, принц Мухамад, тези слухове са силно преувеличени. Ти си имаш твои източници, аз, мой. Принцът се усмихна ехидно. Бяха стигнали до патово положение. Абел не знаеше какво да отговори, за да успокои принца и за това премина към неизбежното. Какво искате от мен? Искам да заличиш следите. Казах ви, вече го сторих. Принц Мухамад погледна сурово германеца, подобно на мъдър баща, уморен от спор с сина си. Ще повторя само още веднъж. Искам да се погрижиш американците по никакъв начин да не могат да направят връзката с теб или с Абдула. Абел извърна глава на страна и се загледа в блестящата повърхност на смешния басейн с форма на Камила. Много добре знаеше какво имаше предвид принцът. Той не искаше американците да стигнат до него. Абел се беше озовал в трудна ситуация. Ако продължеше да настоява, можеше да свърши на дъното на смешния басейн. В момента нямаше друг избор, освен да се подчини. Щом излезеше от Саудитска Арабия, щеше да оправи нещата. За сега обаче трябваше само да се измъкне от неприятната ситуация. Отново се обърна към принца. Може да стане, но няма да е ефтино. Колко? Истината беше, че не е сигурен дали може да стане, но Рашид нямаше да остане доволен от този отговор. Абел нямаше представа кой е убиецът. Освен това го беше предупредил, че ще го убие, ако Абел се опита да разбере самоличността му. Може би Петров знаеше повече за странната двойка. Може би щеше да подкупи стария комунист и да му развърже езика. Пресметна набързо какво ще му струва и отговори. Пет милиона. Може би и повече. Рашид го погледна, лицето му беше безизразно като на играч на покер за разлика от Абдула, който беше готов на всичко, за да отмъсти за смъртта на сина си, Рашид нямаше намерение да отвори ей така хазната си и да му даде купчи на пари. За глупак ли ме смяташ? Не! Пет милиона е прекалено много. С цялото ми уважение, принц Мухамад дори може и да не е стигнат, ако ми се наложи да наема малка армия, която да се заеме с този човек. Освен това, ще трябва да подкупя много чиновници за да ми дадат информация за неговото местонахождение. 5 милиона е минимумът. Рашид дълго мълча. Очите му останаха приковани към германеца. Абел също не се предаваше. Не гледаше принца в очите, което само щеше да провокира саудитеца, а седеше с затворена уста. Правило номер едно при пазаренето. След като мина цяла минута, Рашид отстъпи. Добре, но нито пени повече. Ще направя всичко по силите си, отвърна Абел. Разбира се, ти винаги се стараеш. Предполагам, че ще искате да се захвана веднага. Да, с моя самолет ще заминам където поискаш. Абел помисли за секунда и отвърна. В Москва. Принцът се усмихна цинично. Значи продължаваш да работиш с старите си приятели руснаците. Хубаво. Те са като проститутките, биха сторили всичко за пари. Абел реши да не коментира. Запита се обаче дали принц Мухамад знае какво е отношението на руснаците към саудитците. Изкуши се да му каже, но размисли в края на крайщата, не искаше да свърши на дъното на басейна. Изправи се и се поклони. Благодаря за вашето гостоприемство, принц Мухамад. Ще ви информирам за всичко. Ще наредя да качат парите ти на самолета. Никакви електронни трансфери повече. Както пожелаете. Един от многобройната прислуга сякаш изникна изневиделица и направи жест на Абел да го последва. Штом двамата се отдалечиха достатъчно, мрачен мъж, облечен в бяла роба, с кръстени ръце, Излезе иззад завесата и се приближи до принц Мухамад. Какво мислиш? попита принцът. Мъжът се озъби и отвърна. Не му вярвам. Никога не съм му вярвал. Принцът се усмихна. Полковник Нолав. Тъй беше служил на Мхамат, когато той още беше министър на вътрешните работи. Тъйп работеше в саудитското разузнаване и беше един от най-доверените офицери на принца. Беше изключително добър и не се беше да прибягва до сила, за да постига резултати. Какво да правя с него? попита Мухамад. Мисля, че е най-добре да ме оставите аз да се заема с него. Принцът кимна. Очакваше този отговор. Дръж го дискретно по Когато му дойде времето, знаеш какво ще предприемеш. 20. Ленгли, Вирджиния. Раб спря в подземния паркинг под сградата на старата штаб квартира в Ленгли и паркира до бронирания Линкълн Таункър на Кенеди. Местата в този сравнително малък подземен паркинг бяха високо ценени. Един от бюрократите в Центъра за борба с тероризма му го беше казал преди няколко години. Оказа се, че някакъв новоназначен директор в научно-техническия отдел беше бесен, задето Рапи използвал неговото място за паркиране. На Рап не му пукаше, било за мястото, било за разстройния бюрократ. Държеше обаче на отделния асансьор, с който заобикаляше главното фойе и хората, желаещи да си побъбрят с него. Това беше едно от първите неща, които му направиха впечатление, когато от оперативната работа се премести тук. В штаб квартирата хората работеха с друго темпо. Имаха много време за празни приказки, за срещи, за сърфиране и с интернет. Тъй като си беше вълк единак, Мич се отнасяше с неудоволствие към всякакви форми на социализация и общуване. Той се стремеше да прекарва колкото се може по-малко време в штаб квартирата и когато идваше тук, полагаше усилия да избягва всякакви разговори. Асансьорът, който свързваше директно подземния паркинг с кабинета на директора, му помагаше значително за това. Асансьорът не спираше на междинните етажи. Отиваше направо на седмия. Раб се качи в него и тръгна нагоре. Погледна към малката камера, монтирана въгъла. Вдигна дясната си ръка пред лицето. Точно преди Асансьорът да спре, Мич направи крачка на страни и стисна дръжката на пистолета в раменния му кобур. Вратите се отвориха и той си изправи лице в лице с подобие на негов двойник, но с 15 години по-възрастен. Мъжът също като него беше стиснал дръжката на пистолета в раменния си кубур. Името му беше Винс Дългадо. Той беше началник на личната охрана на Кенеди и двамата с Рап много обичаха да се шегуват. Добро утро, Ванеса, с дрезга в глас го поздрави Рап. Добро утро, Мишел. Тя в кабинета си ли е? Не, горе на покрива е. Пие чай с препечена питка, задник такъв. Тази сутрин сме малко изнервени. Още ли не ти пускат мадамите? 52 годишният италиано-американец от Филаделфия се разсмя гърлено. Не, не е вярно, Мич. Той се приближи до раб и след като се огледа да не ги чува, някой добави. Трябваше да ме видиш с нощи. С онова, момиче, дето се запознах в клуба. Бях като рок звезда. Чудя се изобщо как се държа на краката си днес. Казвам ти, неуморима е. Погледна към вратата на кабинета и се приближи още до него. Чуй само. Раб рязко вдигна ръка, като пътен полицай. Стоп! Затвори очи и поклати глава, за да изтрие от съзнанието си картината, която големият и космат Винс Дългадо се опитваше да му втълпи. Доближи се до вратата на кабинета и почука: Хей! Оговорката за стрелбата остава ли за днес? Делгадо беше бивш разузнавач от морската пехота и феноменален стрелец, което беше части причината да се познават толкова добре с раб. Да, ще се видим в два. Раб влезе в кабинета и я завари седнала зад бюрото. Съсредоточена в четенето на червена папка. Добро утро! Добро утро! отвърна Кенеди, без да вдигне очи от секретния документ. Как е Томи? Мич имаше предвид 8 годишния син на Кенеди. Много е зает, но му липсваш. С нощи пак пита за теб. В събота ще играе ли? Томи тренираше американски футбол. Да, в 11. Ще отида да го гледам. Благодаря ти! Шефката му свали очилата за четене. Вземи Яна Степ. Тя обича да се издокарва и да се показва. О, ама той вече навърши ли тази възраст? Мисля, че не е на себе си, откакто миналото лято я видя по бански костюм. Той аз от тогава не съм на себе си. Кенеди избута стола си от бюрото. Определено се променя. Изведнъж стана много суетен. Трябва да си реши косата по определен начин. Тази дреха била супер, онази и не. На всичкото отгоре е станал много устат. Хрумна ли ти, че проблемът може да е в твоя стил на ръководство? Попита я раб с престорена сериозност. Много смешно, няма що. Той свира мене. Всички деца минават през този етап. Очевидно. А ти защо си изключение? Кенеди го погледна в лицето и не за пръв път си представи колко хубаво би било да има мъж като него в дома си. Разбира се, не е раб. Двамата с него бяха като брат и сестра. Но Томи се беше привързал към него и се вслушваше в думите му. Перспективите й обаче не бяха никак обнадеждаващи работеше по най-малко 60 часа седмично и не й оставаше много време за срещи с ухажори. Фактът, че беше директор на цере у, до известна степен плашеше мъжете и ги отблъскваше. Сега ти демонстрираш чувството си за хумор, каза раб. Кенеди Кимна. Беше с модерно, но консервативно кафяво сако и панталон в същия цвят. Тя попита, какво си намислил този път? Рап седна на един стол. Искам да уредим един административен въпрос. О, не, какво пък сега? Рос, Кенеди затвори папката. Конфликтът беше част от работата й, особено след 11 септември. Предстоеше концентрация на власт и за това тя трябваше да прояви предпазливост. Надяваше се, че ще се сработят с новия директор на националното разузнаване. Тя уважаваше раб, но арогантното му поведение и подход, право куме в очи, лесно можеха да я изправят на нож с Рос. Та той е съвсем отскоро на поста, кога успяхте да се спречкате. Не си права. Какво е направил? Първо, той е наредил да се обадят в Пентагона и да поискат личното досие на Скот Колман. И Пентагонът му е изпратил окастрената версия. Но Рос не се е вързал. Той или неговият заместник се е обадил отново и се е опитал да притисне някакъв капитан да им предаде пълното досие. Особено, що се отнася за операциите на церео. Капитанът го е насочил към Обединеното командване за специални операции, откъдето са го прехвърлили чак до генерал Флът. Флът, дал ли ме е досието? Шегуваш ли се? Единствените хора, които са по-ядосани от мен от създаването на национално разузнаване, са тези от Пентагона. Флът им е заявил, че единствено президентът може да му нареди подобно нещо и да вървят на «Знаеш къде». Да, тя знаеше. Генерал Флът караше последните си месеци като председател на Обединения щаб и изглежда. Много се забавляваше, като казваше на някои хора какво мисли за тях. Обърнали ли са се към президента? Не или поне аз не знам. Съмнявам се, че ще го сторят. Защо Рос се интересува толкова много от Колман? Шефката му остави очилата си на бюрото. Да не би да е правил нещо, за което не знам. Не, той е чист. Моментът никак не е подходящ. Съгласен съм. Има и още един проблем. Вчера данъчните са цъфнали във фирмата на Колман. Искали да погледнат счетоводните му документи. Бръчките на челото на Кенеди станаха по-дълбоки. Какво по дяволите е намислил той? Или до него е стигнала някаква информация, че искаме да възобновим екип Орион? Или е тръгнал на лов и стреля на посоки? Тя набързо обмисли възможните причини и възможност за действие. Дали Рос беше чак толкова дързък, че да постави подслушвателни устройства в кабинета й? Колкото и параноична да беше подобна мисъл, нямаше да е за пръв път. Историята беше пълна с примери, в които господарите на разузнавателните служби са подслушвали своите подчинени. Рос беше на този пост от по-малко от месец. Едва ли беше способен да действа толкова експедитивно, но Айрини си отбеляза да нареди на екипа на Делгадо да проверят кабинета й. Нещо ми подсказва. Каза, че по-скоро стреля на посоки. Ами ако някой ни е предал, кой? Сенатор Харсбърг. Кенеди поклати глава. Не! Ако Харсбърг искаше да ни изпързаля, Нямаше да отиде при Рос. Мисля, че стреля на посоки. Защо? Марк Рос е добър човек. Той няма намерение да ни унищожи, нито иска да унищожи Колман. Извинявай, но аз не споделям твоето мнение. Мисля, че поначало недолюбва оперативната работа. Самият той е възпитаник на аналитичната школа и хора като теб и Колман го правят неспокоен. Защо? Предполагам, защото си мисли, че ще го злепоставите. Той е новият директор и мнозина се надяват да се провали на поста си. И отново възниква въпросът, какво общо има аз с това? Кенеди въздъхна. Рап беше много добър професионалист, но абсолютен аматьор по отношение на политиката в Вашингтон. Слава Богу, че по-голямата част от твоите операции са засекретени. Ти имаш изумителна биография, но ако сега отново изровиш томахавката и отидеш в Близкия изток, боя се, че ще предизвикаш грандиозен скандал. Благодаря ти за доверието. Знаеш, че ти имам доверие. Е, който играе, печели. Не можем да седим с кръстени ръце и да чакаме другите да ни харесат. Така е. Аз ще измисля как да се оправим с Рос, но междувременно ти по-добре задръж малко с проекта. Раб не остана доволен от тези думи. Колко малко? Не знам. Дай ми време поне до края на седмицата. Той нямаше намерение да бави плана си. Просто щеше да е малко по-внимателен. А данъчните? Ще видя какво мога да направя. Но веднъж започнали ревизията. Оттам нататък положението ще бъде много деликатно. Раб се наведе напред и се подпря с лакти на коленете си. Искам данъчните да се разкарат от Скот Колман до утре сутринта, или ще направя живота на някои хора ад. Всеки път, когато го повикаме да оправя нашите баки, той е на линия. И нито веднъж не се е оплакал. Той не се шегуваше и Кенеди си каза, че е по-добре да не му противоречи. Ще направя всичко възможно. Подаде му едно розово листче. Още нещо. Обади ми се твоят стар приятел Сейт. Тя имаше предвид Али Кайер, шефа на Йорданското разузнаване. Раб веднага се разтревожи какво ли е станало. Сейт можеше да се свърже и лично с него. Щом беше минал през Кенеди, значи сериозно беше я досел някого. И как е старият ми приятел? Добре, праща ти поздрави. Каза, че сега след като си женен, нямаш време за забавление. Кенеди повдигна въпросително едната си вежда. Какво значи това? Значи, че след като съм женен, нямам време за забавление. Колко мило! Хубаво е, че най-накрая си се окрутил. Както и да е, помоли ме да ти предам важна информация. Изглежда, още си популярен в Саудитска Арабия. Чудесно! Парат ли ще правят в моя чест? Не точно. По-скоро обратното. За главата ти има награда. От кого? Не знаем. Саид в момента работи по въпроса. Това ли е всичко? За сега да. Раб се замисли не за пръв път попадаше в нечи черен списък и едва ли щеше да е за последен. Погледна часовника си. Ще трябва да тръгвам за сутрешното съвещание в ЦБТ. Кенеди изненадано го погледна. Тази новина не те ли тревожи? Мич свира не. А Ирини, винаги ще се намери някой луд, който да иска да ме убие. Не чувам нищо ново. Кенеди кимна. Само ми обещай, че ще внимаваш. Аз винаги внимавам. Винаги и ми обещай, че щом забележиш нещо подозрително, ще поискаш охрана. Раб стана и закопча сакото си. Непременно. Тръгна към вратата, но се сети нещо и се спря. А Ирини, ще ми направиш ли една услуга? Разбира се. Ще съм ти признателен, ако кажеш на момчетата от Secret Service да наглеждат Ана. Особено когато влиза и излиза от Белия дом. Тя вече беше решила да го стори. Ще кажа на Джак Уорч още сега. Благодаря ти. След като излезе от кабинета, умът му веднага запрепуска. Сякаш беше по време на акция. Щеше да е по-спокоен, когато се преместеха в новата къща. Тя щеше да е по-сигурна и от Форт Нокс. Ненормалниците можеха да го штурмуват и освен ако не носеха със себе си много експлозив, невъзможно беше да проникнат вътре. А ако проникнеха, той им беше приготвил интересни изненади. 21. Париж, Франция. Той не положи почти никакви усилия, за да я оговори да приемат поръчката. Знаеше, че подобни опити няма да доведат до нищо, а само ще я амбицират повече. В онази нощ просто замълча и я остави да премисли. Правиха любов и за миг забравиха за убийствата и за мич раб. Когато свършиха, никой не спомена за германеца, за раб или за когото и да било друг. Просто заспаха прегърнати. На сутринта седнаха на кафе и пресни плодове, като отново не споменаха нищо. Четоха вестник, пушиха цигари. Той си даде ясна сметка за положението. Клаудия не си играеше игри, а искаше той да направи първия ход. Просто обмисляше нещата много внимателно. Такава си беше тя, Клаудия Морел. Тя беше генералът, маршалът, тактикът. Луи беше добър в лова и убиването. Той беше надарен с безпогрешен инстинкт и знаеше кога да притисне противника и кога да се оттегли. Имаше представа за цялостната картина. Но като цяло смяташе себе си за непобедим супермен. Силата на Клаудия беше в детайлите. Тя по-добре анализираше риска, докато Луи смяташе, че всякакви пречки могат да се преодолеят с необходимите умения и решителност. Тя знаеше кога да се откаже, докато понякога той биваше изкушен от предизвикателството. Преди да научи името на мишената, дяволът в него се надяваше германецът да му поръча да убие американския президент. Той не изпитваше никакви чувства към президента, добри или лоши. Просто предизвикателството за него беше голямо, начин да изпробва уменията си, нещо, за което щеше да се говори стотици години по-късно. Да убиеш най-охранявания човек в света и да се измъкнеш невредим, щеше да е най-изключителното изпитание, за което си мечтаеше. Мечтаеше си, като наближи краят на живота му, да се изповяда в църквата. Да разкаже подробности, които само той е знал. Може би дори да разкаже къде е скрил пушката. Това беше единственият начин да убиеш толкова силно охраняван човек. Пушка с оптически мерник или бомба. Но бомбите бяха грубо оръжие и от тях загиваха много невинни хора. Бомбите бяха по-лесният начин, но не подхождаха на един талантлив ликвидатор. Рап обаче беше съвсем друго нещо. Въпреки тревогите на Клаудия, Луи знаеше, че има огромно предимство. Изненадата беше на негова страна. Знаеше и, че ако си разменяха ролите, той най-вероятно не би имал никакви шансове срещу човек с квалификацията и способностите на раб. Всички неудобства, че ще трябва да работи в задния двор на раб, се компенсираха от обстоятелството, че Луи беше учил в Штатите, докато баща му беше посланик. Американският му английски беше перфектен. Въпреки резервите на Клаудия, той беше оптимист за изпълнението на тази поръчка и в последствие за оттеглянето им от бизнеса. Е, що се отнасеше до оттеглянето, той не беше много сигурен, но не го беше споделил с нея. След като изпи две чаши кафе, тя затвори вестника. Искаш ли да ти кажа какво мисля? Попита. Цяла сутрин те чакам. Германецът работи с саудиците. Там са му връзките. Не обичам саудиците, но идеята за нашето пенсиониране ми харесва. Замълча и го погледна много сериозно. Но не съм сигурна, че и на теб също. Не е вярно. Какво ще направиш? Ще лежиш на слънцето всеки ден и ще пиеш бира. Поклати глава. Не те виждам. Клаудия, ние ще сме много богати. Ще правя каквото си поискам. Тя го изгледа скептично. Искам сериозно да се замислиш върху това. Искам деца и искам да загърбим целия си досегашен живот. Посочи с ръце към мръсните стени на апартамента. Никакви поръчки повече. Никакво местене. Искам да се спрем на едно място. Аз също. Луи съзнаваше, че важното в случая е да се съгласява с всичко. Подобно на алкохолик, той също искаше да спре. Ползата беше голяма и не можеше да се отрече, но той не знаеше дали ще може да издържи, без да ловува. Неговият отговор и нейната нужда да повярва във възможността за различен живот бяха достатъчни. Ето какво ще направим, продължи Клаудия. Не вярвам на германеца. Той би ни светил маслото, без да му мигнал окото. А когато опредо пари, той е ненадминат мошеник. Знаем, че действа от името на саудиците. Моето предположение е, че работи не за правителството, а за частно лице или група. И в двата случая вдигна рамене. Клиентите имат дълбоки джобове. Съгласен съм. Тогава ще се обадя на Херабел и ще му кажа, че хонорарът ни е 10 милиона. Луи не обичаше да променя условията на сделките. Но аз вече му казах 7. Знам, но саудитците не разсъждават рационално, когато става дума за пари. Те са импулсивни. Щом са готови да платят 7, ще се съгласят и на 10. Повярвай ми. Тогава защо не поискаме направо 15? Прекалено голяма е разликата. Тя го потупа по ръката. Ти си добър, скъпи, но не чак толкова. Ако поискаме 15 милиона, Абел ще си намери някой друг. Добре тогава 10 да са. А ако откажат, няма. Тя беше права. Докато Луи седеше и я наблюдаваше, Клаудия включи телефона си и се обади на Абел. Разговорът не тръгна гладко. Дори и човековете на германеца в мобилния телефон бяха сключили сделка и договорената сума беше 7 милиона. Абел каза, че ще си потърси друг човек, а Клаудия му пожела късмет и затвори, след което си изключи телефона. 15 минути по-късно отново включи телефона и имаше три съобщения от германеца. Тя ги прослуша и чу как Абел е преговарял сам със себе си. Първото съобщение беше за 8 милиона. Във второто вече се говореше за 9 и накрая с третото германецът се съгласяваше с 10, но нито долар повече. Клаудия му се обади и му каза, че ще му изпрати по електронната поща инструкции за превеждането на парите. Щом получат депозит от 5 милиона, ще започнат да действат по въпроса. До средата на същия ден те получиха потвърждение и от петте банки, които Клаудия беше посочила, за преведени 1 милион долара, което общо правеше 5 милиона. Германецът изглежда, Нямаше търпение работата да се свърши и те бяха готови да услужат. Да остават в Париж обаче. След като и Абел беше тук, не беше добра идея. Германецът беше твърде хлъзгав и не можеше да му се има доверие. А ако от някой разузнавателна служба го следяха, лесно щяха да стигнат и до Луи и Клаудия. Затова първата им работа беше да прочистят, разглобят и изхвърлят мобилните си телефони. След като се отърваха от апаратите, събраха оскъдните си вещи и напуснаха на ети апартамент с намерението никога повече да не се връщат. Клаудия се обади на хозяйката от уличен телефон и й каза, че се налага да заминат по семейни причини и че няма да ползват повече жилището. Ако имаше късмет, жената щеше да намери нови наематели до една седмица. Взеха метрото, кръстосаха целия град, неколкократно и не слязоха в Монмартър, където се бяха срещнали с германеца предишния ден. Шест пресечки северно от знаменитата римско-византийска базилика Сакре Кьор двамата се разделиха. Клаудия влезе в малко кафене, а Луи започна обхождането си. След 10 минути ходене по тесните улици и след като проведе един телефонен разговор, той сметна, че ще е безопасно да отидат в другия апартамент. Двустайното жилище се намираше на последния пети етаж на постройка в стил Бел Епок. Луго беше купил преди три години от името на офшорна корпорация. Той избра стълбите пред Асансьора и заискачва стъпалата по две наведнъж. Щом влезе в апартамента, изключи алармата и отиде направо в кухнята. Хвана хладилника с двете ръце и го отмести от стената. На стената имаше голяма бяла плоча, под която имаше замаска. Луи удари си юмрук, точно на правилното място и замаската се пропука с няколко сантиметра отляво. Той сграбчи ъгъла и отвори тайната врата. Вътре имаше три рафта, дълбоки по половин метър. На всеки от тях лежеше по една черна спортна чанта. Взе тази от най-горния рафт, затвори вратата и премести обратно хладилника към стената. На чантата беше изобразено логото на Пежо, френската фирма производител на автомобили. Умът на Гулт беше идеално пригоден за нарушаване на правила, без да го хванат. За пръв път го забеляза още през детството си. Той имаше приятел, който сякаш като магнит си навличаше всички неприятности и в къщи, и в училище. Колкото и пъти да му казваха, че не бива да прави Еди какво си, той продължаваше да го прави. Колкото и сурово да беше наказанието, продължаваше да се инати. Но приятеля му не обръщаше внимание на обстановката около него. За разлика от Гулт, който винаги знаеше какво става около него. Още като малко дете инстинктивно разбра, че първо трябва да разбереш правилата, за да откриеш начин как да ги нарушаваш съществуваха десетки начини да се заобиколи забраната за пренасене на оръжие през граница. Преди терористичните атаки срещу Америка през септември 2001 година всичко беше много по-лесно. Човек с професията на Гулт дори можеше да дръзне до там, че да прекара инструментите си скрити под дрехите или в куфара. Сега обаче имаше две възможности. Първата – да се здобие с оръжията, когато пристигне в страната на действието. И това беше по-трудно след 11 септември, но все още можеше да се направи, особено в страните от бившия източен блок в Европа. Веднъж го беше правил и в Америка, но за тази задача Гулт искаше да бъде абсолютно сигурен, че е запазил плановете си в тайна. Още не беше решил как точно ще убие раб, но най-вероятно щеше да е с заглушител, с пушка или с пистолет. Поради тази причина искаше да използва оръжие, което вече беше изпитвал и коригирал. Всяка от трите чанти, скрити в скривалището зад хладилника, съдържаше по една тактическа снайперска пушка тр 700 с гаваем приклад, двунога и оптически мерник, заглушител и цев. Във всяка от чантите също така имаше по един пистолет ГЛОК-17 с заглушител и пълен комплект документи за самоличност, включително паспорт, кредитни карти, шофьорска книжка и пари в брой. Заради новата серия от сканиращи за експлозиви машини в чантите нямаше боеприпаси. Гулт излезе от апартамента с чантата и каза по телефона на Клаудия, че районът е чист. Щяха да се срещнат на уреченото място в 2 часа. Той повика такси и каза на шофьора да кара към северната гара. Оттам взе метрото и прекоси града с него. Беше много по-предпазлив от обикновено, но беше почти престъпление да стигне до тук и да го хванат по време на най-значимата задача в кариерата му на професионален убиец. Следващата му спирка беше в един магазин за амбалаж, откъдето купи кашон. Сложи на дъното на кашона парче стиропор, постави чантата и напълни съндъка с топчета стиропор. След това затвори кашона, облепи го с тиксо и го занесе в бюрото на Федерал Експрес. Попълни бланка за въздушна пратка и показа на служителката в куриерската служба фалшиви документи на името, което беше вписал в бланката. Обясни, че изпраща мостри за един панаир в Канада, на който ще ходи. Подобно нещо беше обичайна практика и жената не се осъмни в думите му нито за миг. 22. Вашингтон, окръг Колумбия. Старият бар на Пенсилвания Авеню се намираше само на няколко пресечки от една от най-известните сгради в света – Капитолия. Седалището на американската демокрация, издържано в неокласически стил, граничеше на юг с Индипенденс Авеню, а на север с Конститюшен Авеню. Офисите на Конгреса бяха на Индипенденс Авеню, а на Сената на Конститюша на По принцип, конгресмените отоляваха жаждата си в заведенията на юг от East Capitol Street, а сенаторите вечеряха в по-изисканите ресторанти на север. Някои конгресмени имаха склонност да мигрират на север в надеждата си някой ден да се присъединят към по-елитния клуб – Сената на САЩ. За сметка на това сенаторите рядко идваха на юг. Беше под достоинството им. Всичко това щеше да остане тайна за раб тъй като се стремеше да отделя колкото се може по-малко време за политиката и политиците. Неговият източник, който щеше да му помогне да следи сенатора, обаче беше човек, въвлечен в политиката и проявяващ изключителен интерес към споменатите културни навици. По на обстоятелствата този човек беше собствената му съпруга. Тя не можеше да проумее факта, че сенатор ще обядва сам в Холкенд Дав, но така и беше казала секретарката. Винаги склонна да проверява фактите, а не искаше да разбере защо раб следи именно този сенатор. Той за малко да й отговори, че не може да й каже, но тогава тя нямаше да му помогне. Напоследък свикваше да й се доверява. Тя искаше всичко да знае, но също така му беше доказала, че може да пази тайна. Раб й каза, че не може да говори по телефона и че ще й обясни по време на вечерята. И така за втори път тази седмица Мич се озова в онази част от центъра на града, в която стъпваше много рядко. Той автоматично огледа наоколо, заключи колата си и бръкна отзад на кръста си, за да провери на място ли е неговият Хеклер и Кох П-2000. Въздухът беше тежък и раб погледна към небето. Облаците бяха надвиснали ниско и всеки момент щеше да завали. Времето подхождаше на настроението му. Барът веднага се забелязваше. Хоукиент Даф беше институция на Капитолийския хълм. Той беше идвал тук три пъти като колежанин преди много, много години влезе през тесния вход и огледа салона. Заведението беше пропито с дух на старинност, какъвто можеше да се придобие само с много разлята бира, пържени храни и кълба цигарен дим. Тухленият пот беше изкъртен на места и наравен. Някога белият цимент беше станал черен като асфалт. Беше истински бар, а не някаква си варига за хамбургери, в която служителите носят крещящи цветни облекла. До три часа оставаха няколко минути и заведението беше почти празно. В другия край на бара Рап откри неговия човек. Той се набиваше на очи с смешната си прическа и големите уши. Рап не се изненада, че той беше седнал с гръб към вратата. Тръгна и стария дървен бар и кимна на бармана, който се беше вторачил в него. Сенаторът седеше на последното високо столче и четеше книга. Мич се спря и силно ритна столчето. Сенатор Харсбърг се вкопчи в бар плота, за да се задържи, и се обърна назад с гняв в очите и пържен картоф, Увиснал от устата му. Какво ти става по дяволите? Инфаркт ли искаш да получа заради теб? Идеята не е лоша. Каза си Раб. Трябва да поговорим. Постоянно намръщеното лице на Харцбърг стана още по-мрачно. Обади се в кабинета ми и си оговори час с секретарката ми. Отново му обърна гръб. Намич му хрумна да перне мъжа по голямото му ухо, но размисли. Няма да стане, искам да говорим сега. Търпението не беше сред достоинствата му за това беше прекусил целия град. Кенеди не желаше да кръстоса шпага с новия си шеф и Раб предчувстваше, че ако не разкараха веднага данъчните от Колман, те може би щяха да му правят компания поне една година. Време беше сега той да поиска услуга от новия си партньор. Барманът се приближи. Всичко наред ли е, Карл? Преди Харсбърг да отговори, Раб го изпревари. Аз искам бира. Барманът погледна въпросително към сенатора, той промърмори нещо и отново се зачете в книгата. Да е Гинес, ако обичате, добави раб с усмивка. Барманът се поколеба за секунда, но накрая отиде да налее бирата. Рап надникна над рамото на Харцбърг и попита. Какво четеш? Той прочете заглавието. 1984 от Джордж Оруел. Странно. Впечатлен съм. Не дей. Чета я отново, за да разбера как мислят хората като теб. Рап се засмя. Е, тогава прочети и животинската ферма, за да разбереш как мислят хората като теб. Сенаторът затвори книгата. Били ме оставил на мира. Аз съм дошъл тук, за да ям, да пия и да бъда сам. Ако искаш да говориш, обади се в кабинета ми. Мич хвана съседното столче. По-кротко, Карл. Каза си, че щом барманът може да се обръща към сенатора на малко име, тогава и той може. Повярвай ми, не би искал да звъня в кабинета ти. Извади електронния си секретар, Натисна няколко бутона и го постави на бара. Устройството изглежда, привлече вниманието на сенатора. Харцбърг избута настрани чинията си и попита: Защо дойде тук? Наистина не искам да ме виждат с теб на публични места. И как изобщо ме откри? Раб наведе глава. Занасеш ли ме? Нямаше намерение да му разкрива, че Ана го е открила тук. По-добре да го остави да си мисли, че е задействал значителни ресурси от ЦРУ, за да го намери. Харсбърг отпи от чашата си и погледна към монтирания на стената телевизор. Рап не беше очаквал, че ще се чувства толкова неудобно при срещата им. Сенаторе, ти искаше да проведем среща на четири очи, а не аз. Ти предложи споразумението. Ако искаш да се оттеглиш, ще си тръгна още сега. И повярвай ми, ще бъда много доволен, ако никога не те зърна отново. Настъпи неловко мълчание и Харцбърг отговори. Само моля те, не тук. Не ме притеснявай тук. Това е мястото, където идвам да се разтоваря от всичко. В тона му имаше някаква странна меланхолия. Добре, ким на раб. Барманът се появи с бирата. Пишете я на сметката му, каза раб, но бръкна за портфейла си. Само се шегувам. Извади 20 тачка и я остави на бара. Оправете цялата сметка и донесете на сенатора още едно. Харцбърг кимна в знак на съгласие и барманът отново се отдалечи. След като погледна за миг към книгата, той попита, какво толкова важно има. Раб отпи от бирата си и отвърна на въпроса с въпрос. Каза ли на някого за новото ни споразумение? Да не си си изгубил ума. Сигурен ли си? Раб отпи отново от чашата си. Самият той се съмняваше, че Харцбърг е проговорил някъде, но искаше да го изплаши. Своенравният сенатор се обърна към събеседника си. Не обичам да повтарям. Мич го изгледа изпитателно. Ами сенатор Уолш. Харцбърг направи кисела физиономия, сякаш беше ял лимон. Не е било е като гроб. Той пази тайна по-добре от който и да е друг на Капитолия. Затова е председател на комисията по разузнаването. И никой от вас не се е консултирал с по-горни звена от командната варига. Чия варига? Моята? С доктор Кенеди, разбира се. И с никого други го. Настоя раб. Барманът донесе новото питие на Харсбърг. Под света раб разбра, че е уиски. Като повечето сенатори Харцбърг, беше адвокат по образование и обичаше той да задава въпросите – а не другите на него. Престани да шикалкавиш, ами ми кажи какво те тормози. Мич се впечатли от непоколебимостта на този човек. Марк Росме тормози. Новият директор на националното разузнаване. Сенаторът сбърчи чело. Защо? Прояви внезапен интерес към мой колега. Не те разбирам. Имам един човек, когато използваме от време на време да се занимава с деликатни проблеми. Наричаме го консултант. Онзи ден този консултант дойде в Ленгли за среща с мен и доктор Кенеди, за да обсъдим нашето ново начинание. Посочи първо към Харцбърг, а после и към себе си. Искаше сенаторът да прояви повече съпричастност. И точно посредата на срещата, без никакво предупреждение, цъв на Марк Рос. Представи се на консултанта и си тръгна. Още същия ден хората му се обадили в Пентагона и поискали личното досие на консултанта. На следващия ден данъчните почукали на вратата му с намерение да му скъсат задника от проверки. На лицето на Харцбърг се изписа доволна усмивка и той се замисли. След секунда отговори. Затова го сложих на този пост. Отговорът изненада, рап. Какво по дяволите искаш да кажеш? Рос е педант, обича детайлите. Много е любопитен и се стреми да контролира всичко. Затова предложих кандидатурата му на президента. Рап не можеше да схване. И какво му е хубавото? Идеята за поста директор на националното разузнаване цели да се съберат в едно, да се консолидират всички служби. Трябва ни човек, който да е в час с подробностите и да реформира службите. Раб поклати глава и остави чашата си на бара. Виж, пет пари не давам какво прави той. Просто го дръж далеч от мен и от хората, с които работя. Не виждам как бих могъл да ти помогна. Мич не можеше да повярва на ушите си. Единствената причина да се съглася да седна на една маса с теб и Олж беше, че вие сте готови да предложите сериозно финансиране и да ме предпазвате от нежелани неприятности. Аз и така имам достатъчно врагове, за да ме предават и хора от моя лагер. Ако не можеш да озъптиш клоун като Рос, по-добре да прекратим сътрудничеството си още сега. Харцбърг продължи да се усмихва и махна на бармана. Чарли, още една бира за моя приятел. Моя приятел, каза си раб, аз не бих се изразил така. Сенаторът го накара да му разкаже по-подробно какво се е случило, когато Рос е цъфнал без предупреждение в кабинета на Кенеди. Когато пристигна втората му бира, Раб вече беше приключил с разказа си. Предполагам си гледал филма Патън, каза Харцбърг. Разбира се, помниш ли сцената, в която празнуват и руският генерал вдига тост, а Патън отказва да пие? Да, тогава Роснакът го нарича негодник, а Патън се размива и отвръща. Добре, от един негодник на друг, Пия за това, раб отпи от бирата. Това е една от най-добрите сцени в целия филм. Е, Харцбърг вдигна чашата си. Ти си един от най-големите негодници в град, пълен с негодници. Така че от един негодник на друг, на здраве. Двамата чукнаха чашите си и пиха. За да няма недоразумение, поясни раб, аз съм патан, а ти комунистът. Сенаторът прихна. Точно това ми е мисълта. Ти си патан онзи политически арогантен войн, който е добър само в едно нещо – борбата срещу тероризма. Ти си спасявал живота на президента и имаш голяма заслуга този град да не бъде изпепелен от ядрена експлозия. Никога не съм одобрявал тактиката ти, но след като миналата година бяхме толкова близо до апокалипсис. Мнозина от нас се пробудиха от летаргията си. Времената станаха опасни и изискват драстични мерки. Трябва да изолираме радикалите и да настроим собствените им хора срещу тях. Това трябва да стане тайно и неофициално. Ти и сенаторът посочи с пръст раб, си идеалният човек за тази задача. Моят проблем обаче все още остава нерешен. Може би трябва да посветим Рос в плана ни. Раб поклати глава. Изключено. И сега прекалено много хора са замесени. Тогава остава само една възможност. И каква е тя? Да действаш като патан. Той го погледна озадачено ще ти обясня как действа Марк Рос и ще ти кажа как да подходиш към него. 23. Монреал, Канада. Гулд взе нощния полет Париж Монреал и пристигна рано сутринта. Пътуваше с френски паспорт на името на Марсел Молиер. Обявената цел на пътуването му беше търговия с фармацевтични продукти. Той взе такси от летището и се насочи към хотел Хаят в центъра на града. Рай за чуждестранните бизнесмени дошли в най-големия френскоговорящ град извън Франция Хаят подхождаше на нуждите му идеално. Той беше на високо ниво, с над 300 стаи и много оживен бизнес център. Клаудия в момента се намираше на няколко хиляди километра от него, на път за остров Невис, за да се погрижи да опази хонорара им от армията от хакери и шпиони, работещи за американското правителство. Луи Гулт имаше много тайни и една от тях беше, че за кратко той беше работил във френската генерална дирекция за външна сигурност или че все беше главната служба на Франция за промишлен и економически шпионаж, както и за внедряване в терористични организации. На времето Гулт си беше отслужил стажа в легиона и търсеше нови предизвикателства. Като военен офицер и френски гражданин, той беше прият в ЖСЕ с предимство. Той беше доволен от назначението си и поради факта, че неговият баща дипломат ненавиждаше шпионската служба и всички, които я представляваха. По време на едногодишната му работа в ЖСЕ, той се занимаваше почти изключително с промишлен шпионаж и нямаше никакъв допир с тероризма. Именно тогава осъзна две много важни неща. Агентите на свободна практика получаваха повече пари от държавните служители, а освен това на последните често им се налагаше да разплитат бъркотиите на некадърни бюрократи. На Гулт му беше писнало да оправя бъркоти, макар и в старите филми «Чуждестранният легион» да беше представен изключително романтично, тази военна организация нямаше нищо общо с художествената измислица. Заплащането беше оскъдно. Общежитията и казармите бяха в окаяно състояние, службата често беше изтощителна. Онова, което караше легионерите да търпят, бяха сплотеността, братството и гордостта, които съпътстваха спартанското обучение. След една пълна ротация обаче на Гулт му омръзна и това. Той искаше нещо, с което беше свикнал още от детството си – пари твърде горд да се върне при баща си, той видя все начин да отвои приходите си и в същото време да продължи да действа на бойното поле. Обаче, още от първия ден прие поста си в разузнаването единствено като етап към последващо развитие. Гулт познаваше бивши легионери, които печелеха много пари като охранители. Макар и да звучеше привлекателно, той си даваше сметка, че би се отекчил до смърт от подобна работа. Трябваше му нещо, за което Хем да получава добри пари, хем да има възможност да изпита уменията си. Откри решението веднъж, когато французите разбраха, че един от информаторите на Джсе е играл двойна игра. Заради него сирийската тайна полиция беше заловила агент на френското разузнаване и приятел на Гулт. Без съмнение сирийците бяха натикали агента в някой техен мрачен затвор и редовно го биеха с гумени маркучи. Гулт искаше да убие информатора със собствените си ръце, но неговият началник, също бивш парашутист, му каза, че в подобни случаи не се постъпва така. И тогава пред него се разкри цял един нов свят. Шефът му повика на емен агент и за по-малко от две минути уреди да се отърват от информатора. Задачата на Гулт беше да плати на агента. На път за тайника той се спря и преброи парите. Куфърчето беше пълно с 20 000 франка. Повече от половината от заплатата му за цяла година. И то само за убийството на един негоден и егоистичен задник. Сега като се връщаше назад, той разбираше, че решението е дошло някак от само себе си. Мина с колата по край тайника и се обади в кабинета на началника си. Минаваше 8 вечерта и Гулт знаеше, че шефът му вече си е тръгнал. Остави му съобщение, с което го уведомяваше, че променя професионалната си кариера и че ще му изпрати по факса молбата за напускане. Първо се отби в бара, в който информаторът обичаше да се мотае. Макар, че заведението беше претъпкано с хора, Гулт лесно намери нужния му човек. Бяха се виждали десетина пъти, обикновено в тази задимена дупка. Когато информаторът го видя, той му кимна да го последва. Срещнаха се при задната врата и Гулт му каза: Те са по петите ти, трябва да те изведа на безопасно място. Навлезе в тясната и тъмна улица, а идиотът го последва без колебани. След като направи няколко крачки, Гулт протегна ръка, сякаш подкамваше мъжа да върви по-бързо и в следващия миг светкавично го сграбчи с дясната ръка за врата и го удари силно с лявата. 10 сантиметровото острие на ножа влезе в гърдите на жертвата. Двамата се вкопчиха един в друг за около минута. Гулт не изпита никакъв срам дори и след като онзи отслаби хватката си и се строполи на мръсната земя. Той желаеше смъртта му, искаше да почувства болката и да види омразата в очите на убиеца си. Този спомен отново споходи Гулт и той поклати глава. Стореното от него през онази нощ беше много глупаво и много импулсивно. Ситуацията можеше доста да се усложни, ако го бяха проследили, бяха го разпознали или най-лошото, ако информаторът го беше застрелял в гърба, докато вървяха в тъмната улица. Сякаш от тогава беше минала цяла вечност. Що се отнася до уменията му, разликата между сега и тогава беше от земята до небето. Тогава той не би издържал и минута срещу човек като Мич Рап. Но сега при положение, че елементът на изненадата беше на негова страна, шансовете му не бяха никак малки. Таксито спря на паркинга пред Хаят в центъра на Монреал и Гулт слезе от него. Беше 9.36 часа сутринта. Той небрежно огледа наоколо, докато шофьорът подаде на пиколото куфара му. Гулт плати на шофьора, даде бъкшиш на пиколото и после спокойно го последва в флоето на хотела. Красивата жена зад гишето на рецепцията му каза, че стаята му ще е готова до половин час и го опъти към ресторанта. Той си избра маса, от която се вижда в и попита сервитьорката, дали може да му намери вестник Вашингтон Пост. Пост нямаха, но имаха Нью Йорк Таймс. Той и каза, че може и Таймс. Сервитьорката се върна след няколко минути с вестника и кана кафе. Гулд си поръча омлет и плодове и се зачете във вестника. От време на време вдигаше поглед, за да види кой влиза в фойето. Също така огледа останалите клиенти на хотела, в ресторанта и в фойето. Никой от тях не се открояваше сред останалите. Всички напълно се вписваха в профила на неизброимите пътуващи бизнесмени по целия свят. Яш, прочети вестниците и се приготви за изненадите, които може да ти поднесе денят. Пиеше втора чаша кафе, когато пристигна омлетът му. Не след дълго дойде и жената от рецепцията с малък плик с номера на стаята му и магнитна карта ключ. Тя му каза, че багажът му ще бъде качен веднага. Гулти благодари, и служителката се върна на мястото си. По средата на яденето, той мина към спортната страница, където прочете, че Вашингтон играе на своя терен този уикенд. Запита се дали Рап е за палянко на червенокожите. В такъв случай имаше допълнителна възможност изяде омлета си и тък му се зае с плодовете, когато служител на Федерал Експрес влезе в флоето с товарна количка. Гулд веднага позна своя кашон върху купчината от пратки. Това беше добър знак. Кашонът трябваше да пристигне в 10 часа. При такъв напрегнат график на митничарите не им беше останало много време да проверят пратката по-прецизно. Ако беше на летището, служителите най-вероятно щяха да задържат кашона за проверка. Човекът от куриерската фирма се спря при портиера и разтовари пратките от количката. Гулт не отмести очи от портиера, когато той се заеда да пише нещо на компютъра. Сервиторката му донесе сметката и той плати. Продължи да се преструва, че чете вестника, докато в същото време държеше под око предната част на хотела за някакви необичайни действия. Извади мобилния си телефон, който беше купил с фалшива кредитна карта след кацането си на летището. Телефонът се продаваше в комплект с сим-карта с 250 предплатени минути разговор. Той набра номера на хотела и вдигна сгънатия вестник пред лицето си. Отговори му женски глас, първо на френски, а после и на английски и го попита с кого иска да го свърже. «Ще отседна във вашия хотел и искам да проверя дали е пристигнала пратката ми», каза на английски. «Момент, сър», отвърна жената. «Ще ви прехвърля на портиера». Гулт надникна над вестника. Телефонът на портиера зазвъня. Мъжът вдигна слушалката. Добро утро. С какво мога да ви помогна? Ало, изрече убиецът с американски акцент. Тази сутрин ще отседна в хотела и очаквам да пристигне важна пратка с Федерал Експрес. Бихте ли проверили дали е пристигнала? Разбира се, сър. Как се казвате? Джонсън. Майк Джонсън. Трябва да е голям кашон. Един момент. Портиерът остави слушалката и вдигна котиите от кашона, който беше най-отдолу. Наведе се, прочете името на етикета и се върна на телефона. Тук е, сър. Чудесно. Бихте ли го пратили в моята стая и ще ви дам 10 долара бъкшиш. Пишете го на сметката ми. Непременно, сър, благодаря ви. Още сега ще наредя да го качат в стаята ви. Благодаря. Затвори и продължи да наблюдава портиера, който отиде на рецепцията. От мястото си можа да чуе само откъслечно разговора с жената. Тя каза, че господинът още не се е регистрирал, после провери в компютъра и даде номера на стаята на портиера. Той си го записа и се върна на мястото си. Гулт прибра вестника и стана. Разходи се из флоето и се доближи до портиера. Простете случайно да имате прогнозата за времето за тази седмица. Попита го той на френски. Разбира се, сър. Портиерът взе мишката на компютъра и кликна с нея няколко пъти. Някъде под гишето му затрака принтер. Когато портиерът се наведе да вземе разпечатката, Гулт Крадешком прочете номера на стаята, записан на листа хартия. Ето заповядайте, сър. Мъжът му подаде разпечатката. Благодаря ви. Гулт се обърна и тръгна към асансьорите. Зад гърба си чу как портиерът повика пиколото. Качи се на асансьора до шестия етаж и си отбеляза къде е стаята на господин Джонсън, докато вървеше към своята. Всичко беше планирано съвсем прецизно. Гостите, които отсядаха в хотела рано сутрин, обикновено получаваха стаите, които първи биваха освободени от предишните обитатели и почистени от персонала. И тъй като чистенето ставаше от екипи, по правило се почистваше целият етаж и тогава екипът минаваше към следващия. Гулд влезе в стаята си. Куфърът му го чакаше до широкото двуместно легло. Той го отвори и извади оттам електронния си секретар Палм Пайлът, къс кабел и магнитна карта. Съедини ги и изчака да чуе как пиколото оставя кашона и си тръгва. Така и стана. Пиколото дойде бързо и си тръгна само след броени секунди. Гулт отвори тихо вратата и съпроводи с поглед служителя, докато се скри от погледа му. Когато чу, че асансьорът пристигна и пиколото се качи в него, убиецът излезе в коридора и бързо отиде до вратата, която беше през няколко от неговата. Пъхна магнитната карта в процепа и изчака да светне зелената лампичка. После грабна кашона и бързо го занесе в стаята си. Натисна силно с химикалката тиксото, с което беше облепен кашонът и го разряза. Отвори го и бръкна в стиропорените топчета, докато не напипа чантата. Извади я, разкопча, ципа и огледа съдържанието й, за да се увери, че всичко е на мястото си. После извади найлонова турба за буклук от куфара си и прибрав нея стиропора. След това на мачка и на къса кашона, с къса етикета и заедно с турбата ги занесе в стаята на обслужващия персонал, където ги сложи при другите турби с буклук. Върна се в стаята си, взе си душ, обръсна се и подреди всичко на леглото. Отляво беше старата му самоличност, отясно. Новата. По средата лежаха 25 000 долара. Два пъти провери всички документи, според които той беше молиер, и ги прибра кафя в кафяв плик, Първата му работа преди да стигне границата беше да изгори плика. Гулт опакова отново всичките си принадлежности и ги подреди до вратата. След като разбърка леглото, за да изглежда все едно е спал в него, остави ключа от стаята на туалетката и напусна хотела от страничния изход. Ако не възникнеха непредвидени обстоятелства, при вечер щеше да е в Америка. 24. Вашингтон, Окръг Колумбия. Офисите на администрацията на директора на националното разузнаване бяха временни поради няколко причини. Като повечето нови отдели в Вашингтон, и този първа се развиваше, което на бюрократичен език означаваше, че се разраства. Първоначално планът беше за персонал от 25 души, които да подпомагат дейността на директора. Идеята беше организацията да функционира като филтър между различните разузнавателни служби и президента да координира и да улеснява процеса. Само за 6 месеца апаратът на директора удвои числеността си, после се отрои и накрая броят отново се удвои. При последното преброяване чиновниците бяха 200, но постоянно се увеличаваха. По същество това беше нова бюрократична машина, която се разрастваше по размер и обхват с всеки ден, и с всеки ден ставаше все по-неефективна и бързо се превръщаше в онова, от което създателите и се бояха. Докато новата служба стъпеше на краката си, охраната на директора беше поета от Secret Service, което беше добре за раб. Той имаше приятели в Secret Service, готови да му услужат при първа възможност. Рап се обади на Джак Уорч, специалния агент, отговарящ за охраната на президента, и го попита дали знае кой ръководи охраната на Марк Рос. Агентът му каза, Secret Service бяха малка група. Мич му обясни какво иска и президентският бодигард номер едно разбра. Познаваше рап достатъчно добре, за да не му задава въпроси. Рап паркира на половин пресечка от Белия дом. Стигна пеша до сградата и влезе през главния вход, където показа удостоверението си на униформен служител от Secret Service. Каза, че иска да разговаря с агент Травис Смол и отиде в флоето да почака. Застана до голямо растение в сексия, с гръб към стената, надявайки се да не се набива на очи. Искаше да си го върне за миналата седмица. Не му се наложи да чака дълго. Травис Смол изглеждаше внушително, като футболен играч от вашингтонските магиосници. Рап харесваше отбора повече, когато се казваше куршумите. По-чесно беше. И по-представително за града с най-много убийства в Америка. Смол беше висок почти 2 метра и тежеше поне 130 кг. Сигурно на времето беше играл футбол, баскетбол, а може би и двете. Коленете му, без съмнение, бяха претърпели сериозни травми. Имаше черна къса коса и тъмна кожа. Рап предположи, че е на около 40 години. Агентът огледа флоето, докато приближаваше. За да се изправиш срещу здравеняк като този, трябваше да си много смел или луд. Смол беше от хората, каквито предпочитаха в Secret сервис. Обгради президента с половин дозина като него и той ще е в пълна безопасност. Едрият агент се приближи и протегна ръка. Мич, аз съм Травис Смол. За мен е чест да се запознаем. Рап се здрависа. Дланта му буквално потъна в лапата на Смол. За мен също Травис. Не говоря сериозно. Смол се усмихна и показа идеални бели зъби. Бях в охраната на президента, когато нападнаха Белия дом. Бях във вечерната смяна и за това не участвах непосредствено в събитията. Смол говореше за терористичната атака срещу Белия дом. Тогава президентът вероятно щеше да умре, ако не беше раб. Съжалявам за случилото се. Сигурно си изгубил някой от най-близките си приятели. Да, агентът замълча за миг, но щях да загубя повече приятели, ако ти не беше жертвал живота си. Мич не си падаше много по приказките, затова само кимна няколко пъти и се огледа. Приличаше на Джудже в сравнение с този великан. И как ти се струва работата с Рос? Смол го изгледа и внимателно подбра думите си. Стремя се да не изказвам мнението си за хората, които трябва да охранявам. Раб се ухили. Глупости. Агентът премести тежеста си от единия крак на другия. Може би е малко труден за обслужване. Баз държа. Не ми прилича на човек, който би се държал добре с помощниците си. Не, не е точно така. Той се държи любезно. Помни имената ни. Пита ни за децата и такива неща, но е политик. Това беше разговор между един въоръжен мъж с друг въоръжен мъж. Дори на моменти се разбираха и само с погледи. Задава въпроси, но не се вслушва в отговорите. Да, вечно е в движение. Той се занимава с по-големи и важни държавни дела. Според мен той е бивш сенатор, който иска да стане президент. Сенаторите рядко стават президенти. Пътят към овалния кабинет минава през губернаторския или вице-президентския пост. Рос е знаел, че трябва или да се кандидатира за губернатор на щата Нью Джерси, или да влезе в президентския кабинет и оттам да продължи с амбициите си за вице-президентското кресло. Сенаторите не са склонни да се връщат у дома и да се кандидатират за губернатори. Свързано е с повече работа и с национална неизвестност. Освен ако щатът не е Нью Йорк или Калифорния. Но определено не и Нью Джерси. Затова приема назначението от президента и преди да е изкарал и една година на поста, ще гледа да се премести в Държавния департамент или Министерството на отбраната. Автобиографията му до тогава ще е впечатляваща и от неговата партия лесно ще го номинират за кандидат за вице-президент. Мамка му дори може да се кандидатира направо за президент. Казаното имаше смисъл. Ами нисичкият дето работи за него. Джонатан Гордън. Да, същият. Той е особен случай. Рос има малко сприха в характер, но гледа да не го показва много. Просто избухва пред Гордън и стоварва гнева си върху него. С това свършва всичко. Гордан е свикнал да го търпи и от време на време може да му каже, че това или онова не е много добра идея. Значи Рос е сприхав. Смол кимна. Много, но никога не се изпуска пред хората. Винаги е зад затворени врати. Къде е той сега? Горе в кабинета си с Гордан. Добре, да вървим тогава. Двамата прекосиха в оето. Смол му направи знак първо да мине през металния детектор. И при двамата се задейства алармата, но те не й обърнаха внимание. Качиха се в асансьора и тръгнаха нагоре. Искаш ли един съвет от мен? Каза раб. Разбира се. На Рос няма да му хареса, че съм дошъл без предупреждение. Мислих за това. Кажи му истината. Кажи му, че Лорч е извикал и ти е съобщил, че имам да обсъдя нещо много важно с директора. Искам всичко да мине колкото се може по-тихо. Ако Рос не е доволен, може да се обади на Джак. Джак и президентът са много близки и на него няма да му се случи нищо. А ако Рос реши да стигне чак до президента, аз с удоволствие ще си поговоря с него. Става. Асансьорът спря и вратите се отвориха. Двама мъже, малко по-низки от смол, стояха на пост от дясно. Той им кимна а и те вече бяха предупредени за пристигането им. Смол поведе посетителя през приемната и после към чакалнята на кабинета, където на бюра с телефони седяха две секретарки и пишеха на компютри. Агентът набързо се представи на едната от тях. Араб продължи направо към вратата. По-възрастната се надигна. Извинете, но директорът има среща. Няма значение, отвърна Раб, без да се обръща. Той чу как смол и обясни, че Раб е от ЦРУ. Ние сме стари приятели, добави и отвори вратата. Влезе в кабинета и бързо затвори след себе си. Директор Рос седеше начело на овална конферентна маса, разположена вляво от Рап и срещу масивно дъбово бюро. Кабинетът не беше много голям. Може би една пета от този на Кенеди. Не блестеше с лукс. Мич беше сигурен, че това направо изкарва от нерви директора на националното разузнаване. Рос леко извъртя главата си към него с застинало изражение на лицето и сваси вежди. Беше избяла риза с френски ръкавели и червена вратовръзка. Изглеждаше много властен и важен. Другите трима души на масата бяха с костюми. Рап моментално се приближи до масата. Не ставайте, Нарочно употреби същите думи като Рос преди няколко дни, когато прекъсна срещата им в кабинета на Кеннеди. Просто минавах наблизо и реших да се отбия. Директорът се изправи. Той беше от онези, които обичаха да говорят със събеседниците си очи в очи. На лицето му се появи лека усмивка, но беше ясно, че е подразнен от неканения гост. Рап сграбчи здраво ръката му с престорен ентусиазъм. Вместо да погледне Рос в очите, той се обърна към Гордън. И се подпря с другата си ръка на рамото на човека, седнал пред него. Беше решил да имитира нахлуването на Рос в кабинете на Кеннеди. Джонатан, радвам се да те видя отново. Пусна ръката на Рос и погледна към останалите двама, които не познаваше. Преди да се представи, нещо на масата привлече вниманието му. Спря се и се вгледа в увеличената едрозърнеста черно бяла фотография. Кръвното му веднага се вдигна. Никой не помръдна. Вие май сте се побъркали. Протегна се и взе снимката. На нея беше заснет един склад. Раб беше ходил там много пъти. Пред сградата беше паркиран голям Форт Екскържен, а до него стоеше русокос мъж. Мъжът беше Скот Колман. Раб почервеня от гняв. Мъжът, седнал пред него, започна бързо да събира нещата от масата. Той го хвана здраво за рамото. Не пипайте нищо. Върна фотографията на масата. Пусна мъжа, хвана облегалката с две ръце и го отмести заедно с стола от масата. Тези хора бяха анонимни. Чисто и просто помагачи. Те не бяха виновни. Като се обърна към другия непознат, раб каза: Вие двамата бихте ли ни извинили за минута? Мъжете станаха и излязоха мълчаливо. Масивната врата се затвори с глух звук. Гордан остана седнал и в интерес на истината успя да запази самообладание. За разлика от директор Рос. И какво по дяволите си мислиш, че правиш в момента? Ядосано извика: Прекратявам стажът ти на този пост преди да си навършил и един месец. Рап не си направи труда изобщо да го погледне. Прерови листовете от масата. Военната биография на Коулман от Пентагона, неговите лични и фирмени приходи от последната година и една малка папка, която изглежда беше съставена от следенето през последните няколко дни. Рап я вдигна високо. Ти да не си си изгубил ума. Погледна Рос в очите и устоя на желанието да го плесне по лицето с папката. Директорът се разтрепери от гняв. Веднага изчезвай от кабинета ми и му посочи към вратата. Раб грабна пръста на Рос, все едно улавя муха във въздуха. Натисна показалеца му в обратната посока и го принуди да седне на стола. Хората като Рос винаги се шокираха от първия физически контакт. Повечето от тях никога не бяха участвали в истински бой или пък го бяха правили много отдавна. «Що за психопат си ти?» – попита Гомич. «Имаш 100 хиляди души, пръснати в не знам колко агенции и служби. Работата ти е да накараш тези служби и агенции да работят заедно, а не да провеждаш частни операции или да разследваш хора. Това, че не ти е харесало как се държи Скот Колман, не означава, че трябва да започнеш да ровиш за компромати срещу него. Лицето на Рос се изкриви от гняв. Ще се обадя на президента. Вече стигна прекалено далеч. Нямаш никакво право да нахлуваш в кабинета ми по този начин. Рап извади мобилния си телефон. Да му се обадим още сега. Имам личния му номер. Ти дори не знаеше, че има личен номер, нали? Изражението на Рос го издаде. Ще му разкажем колко добре се справиш с управлението на отделните агенции. Ще му кажем как си се обадил на твоя лакей от данъчната служба и си му наредил да извърши ревизия на Скот Колман, когато президентът също познава и между другото харесва. Ветеран с не една и две бойни награди. Президентът ще побесне. И понеже отворихме дума, защо не се обадим и на приятелчетата ти в Капитолия, и да им кажем как злоупотребяваш с дадената ти власт и шпионираш частни лица. Размаха папката пред лицето на директора. Защото това е именно шпиониране на частно лице, честен гражданин, лицемер такъв. И ти 12 години в Сената опищя медиите с оплакванията си от ЦРУ, заставаше пред камерите и твърдеше, че не можем да шпионираме американски граждани. Били те заподозрени в тероризъм или не? Папката беше разделена на части със специални разделители. Първата част съдържаше записи от телефонно подслушване. Раб отвори и прегледа записите. Имаш ли разрешение на съдята за подслушването? Не знаех, че си имал и правомощия да разследваш и да следиш. И в медиите определено не знаят за новите ти правомощия. Сигурен съм, че ще ти посветят челните страници, когато научат. Ще те омаскарят и ще те заклеймят като некадърник, преди да си имал възможността да проведеш каквито и да било реформи. Рос продължи да негодува и изкрещя. Настоявам да ми кажете какво сте замислили вие двамата и то още сега. Никой от вас не е частно лице, вие сте мой подчинени. Този път Мич не се сдържа. Гневът му надделя. Папката беше дебела около 2 см. Той плесна с нея, Рос от лявата страна на главата и развали идеалната му прическа. Сграбчи го за ризата. Чуй ме, идиот, аз не съм ти подчинен. Подчинен съм пряко на президента. Работата ми е да залавям терористи и последното, което искам, е някой като теб да ми се бърка. Някой, който няма понятие срещу какво сме изправени, да наднича за трамото ми и да ми казва какво да правя. Пусна шокирания Рос и го бутна обратно на стола му. После отстъпи крачка назад. Не си мисли, че не знам каква е играта ти. Това е мостът ти към по-високите постове. Такъв е планът ти, нали? Искаш да станеш президент. Рос беше прекалено бесен, за да отговори. Рап погледна към Гордън, който все още запазваше хладнокръвие. Чух, че си бил разумен тип. Вкарай малко ум в главата му, защото кълна се, няма да го направя президент, но му обещавам, че това ще е последната държавна длъжност в кариерата му. Взе всички папки и ги пъхна под мишница. Без да обръща внимание на Рос, каза на Гордън. До обят наредете на данъчните да се разкарат или ще се видим с двама ви в овалния кабинет и ви обещавам, че случилото се сега ще ви се стори като пикник. Гордан само кимна. Рап си излезе с папките и затръшна вратата. Гордан изчака няколко секунди и после си отдъхна. Бавно поклати глава и погледна към шефа си. Казах ти. Не го повтаря и непрекъснато. Сряза го той. Вярно беше лоша идея. Вярно каза ми, че с раб е по-добре да не се спречквам. Знам, знам, знам. Скочи от стола си, отиде до бюрото и погледна през прозореца. След кратка пауза добави. Мисля, че трябва да говоря с президента. Да не си се побъркал. Не чули какво каза той. Това беше самият Мич раб. Професията му е да убива хора. Прониква в терористични организации. Бог знае колко тайни операции е провел. С президента е на ти. Избий си го от главата. Избий си и Колман от главата. Имаме си достатъчно друга работа. Гордан знаеше как се чувства в момента шефът му. Знаеше колко голямо беше самочувствието му. И колко трудно му беше доброволно да отстъпи при подобен инцидент. Не си струвам, Марк. Не можеш да сториш нищо. Някой ден ще станеш президент и тогава ще можеш да правиш каквото си поискаш. Но в момента е по-добре да отстъпим. Роси изкърца с зъби и продължи да гледа към белия дом. Никога не го бяха унижавали така през живота му. Пет пари не даваше кой е ми Чрап. Той можеше да се справи с когото си иска в този град. Рос си наложи да овладее гнева си. Ще се прегрупира и ще отвърне на удара. Следващия път ще внимава повече. Ще наеме по-добри хора. Колкото и да не искаше да си го признае, Гордън беше прав. Съветът му беше уместен. Поне за сега. Но при първа възможност, Рос щеше да смачка Мич Рап и да накара този неандерталец скъпо да си плати. Той трябваше да си знае мястото, да коленичи в краката на избраните политици и държавници. Рос кимна и се усмихна. Ще се реваншира. Не, повече от това. Когато дойде времето, направо ще унищожи Мич Рап. 25. Балтимор, Мериленд. На Гулт му трябваше почти цял ден да стигне с колата от Монреал до тук. Пресичането на границата беше детска игра. Той си облече костюм. Купи си голяма порцеланова чаша като онези, които се продават на всяка бензиностанция в Северна Америка и наля в нея е слабо кафе. Сложи куфара си на предната седалка на взетия под форт, а отзад окачи калъфа с дрехи. Щеше да мине за поредния търговски представител, тръгнал на път. Така разчете времето, че да мине границата сутринта в час пик. И в двете посоки се бяха образували колони от чакащи кули. Митническата служителка изобщо не го попита къде отива. Тя отвори канадския му паспорт, удари печат и му го върна. Ако го беше попитала, щеше да й каже, че отива в Бостън и ще се върна в петък. Но тя имаше да обслужва цяла колона с коли, Гулт приличаше на поредния спокоен и отекчен от работата си бизнесмен. Пътуването му отне 12 часа, заедно с няколкото кратки почивки. Тръгна по шосе номер 87, което продължаваше на юг и минаваше през Нью-Йорк. Гледката беше красива. Пътят описваше линия по брега на езерото Чемплейн. Когато живееше в щатите, Гулт пътуваше много. През една от летните вакансии, заедно с съучениците си, ходи в Джорджия и Тексас, до планината Рашмор и националния парк Йеллоустон. Беше пътувал от Ванкувър до Сан Диего и от Портланд, щата Мейн до Флорида Кис. Онова, което го изумяваше в Америка, бяха нейната територия и безкрайният и променлив пейзаж. Всяка част от страната се различаваше от останалите и всяка беше красива по свой начин. Което се отнасяше за тази част от Северен Нью Йорк. Продължи по Междущатското шосе, чак до Олбани и там зареди с бензин, хапна и пи вода. Плати за всичко в брой. Найемът на колата беше платен с кредитната му карта на името на Питер Смит. Гулт беше Питер Смит. Поне беше за банковия чиновник в Монреал, който му беше открил сметката преди повече от година беше отишъл в банката и беше открил фирмена сметка, на която преведе 5000 долара. На мястото на адреса на фирмата посочи номер на почтенска котия. Доста обичайна практика. Чиновникът веднага предложи да му издаде дебитна и кредитна карта. Гулт ги получи след по-малко от седмица. Парите от кредитната карта се тегляха автоматично от банковата му сметка. Картите пасваха идеално на паспорта и шофьорската книжка, които беше подправил с помощта на свой стар приятел от легиона. Не беше използвал нито една от картите и не смяташе да ги използва. От Олбани се насочи по шосе номер 88 към Бингъмтън, Нью Йорк. Тази част от пътуването не беше така приятна, но пътят беше в добро състояние и колите се движеха със средна скорост 130 км в час. Гулт се стремеше да кара в средата на колоните, никога начело или в края. Следваше потоците и гледаше да се движи в дясната лента след Бингамтън зави на юг и влезе в щата Пенсилвания. Не си спомняше дали Пенсилвания беше на републиканците или на демократите, но знаеше, че тук лувът е популярен. Търсеше подходящо място и го намери в покрайнините на Скрантън. Спря на огромния паркинг и влезе в също толкова внушителната сграда. Търговският център беше като мека за ловците, рибарите и туристите. На входа го посрещна голяма препарирана мечка гризли с вдигната предна лапа и извадени ногти. Готова да се нахвърли. Впечатляващият хищник го накара да се замисли за Мич Рап. Как ли бяха убили звяра? Вероятно си стрел с пушка от прилично разстояние. Твърде рисковано би било да се приближат до животно като това. Мечките гризли имаха изключително развито обоняние и слух, и бяха изумително пъргави и бързи за размера си. За да повалиш подобно чудовище, беше нужен куршум с голяма поразяваща сила. Ако не го удариш в мозъка или гръбначния стълб, то ще продължи да върви към теб. Дори и да го улучиш в сърцето, може да продължи да живее още няколко секунди. Тези няколко секунди щяха да са му достатъчни да ти откъсне главата с една от големите лапи. Какъв срам е да убиеш мечка като тази, без дори да й дадеш възможност да се отбранява? Дали трябваше да даде на Мич Рап такава възможност, или беше по-добре да го простреля в главата с далекобойна пушка, както несъмнено беше направил ловецът на тази мечка? Не можеше да прецени в момента. Част от него искаше да види кой е по-добрият. Да се приближи до жертвата си, за да докаже, че е по-добрият. Но това беше гласът на неговото его. Не биваше да му се подчинява. Раб беше като тази гризли. Човек трябваше да е напълно побъркан, за да се изправи срещу него. Гулт поклати глава и отмести очи от препарираната мечка. Канута, каяци и малки алуминиеви лодки висяха от тавана. В дъното на магазина имаше стена за катерене, снабдена с цветни елементи за стъпване и хващане. Въжета в ярки цветове висяха от стоманените винкели, които поддържаха металния покрив. Гулци взе количка за пазаруване и се насочи към штанда за спортни стоки. Взе си няколко памучни фланели, тениска и шорти. Женските артикули се намираха точно от другата страна и той избра същите дрехи за Клаудия. После беше ред на два чифта маратонки и чорапи за него и за Клаудия. Планът вече съзряваше в главата му. Поне доколкото се отнасяше до провеждането на първоначално разузнаване. Той излезе от щанда за обувки и отиде на този за ловни принадлежности. Отнемо пет минути да измине половината штанд, но най-накрая откри каквото му трябваше. Започна с полевите очила, понечи да продължи напред, но забеляза уред за нощно виждане. Можеше да му потребва. Усмихна се. Само в Америка човек можеше да си купи подобна екипировка толкова лесно. Продължи да пълни количката с различни полезни принадлежности. Беше участвал в достатъчно патрули и знаеше кое става и кое не. Накрая се спря при боеприпасите. Там се задържа повече, докато откри възможно най-едрия калибър патрони. Неговите 9 мм патрони за пистолет не бяха нищо особено. Тук имаше голям избор от боеприпаси с куршуми с стоманена обвивка и кухвръх взе две кутии с по 50 патрона, което беше доста голямо количество, имайки предвид, че не смяташе да стреля повече от пет пъти, за да провери глока си. Изборът на амуниции за пушката продължи по-дълго. Накрая се спря на кутия патрони Федерал. Изумително колко много неща можеше да си купи човек от магазина в Америка. Приключи с покупките и отиде на касата. Докато чакаше реда си, взе няколко шоколада и котия дъвки стовари всичко пред касиерката и измъкна пачка 100 доларови банкноти. Всичко общо му струваше малко под 1000 долара. Плати на любезната касиерка и отнесе четирите си турби с покупки в колата. Прибра ги в багажника и отново потегли на път. От Скрантън продължи по шосе номер 81 на юг към Харисбърг и по номер 83 влезе в Мериленд. Слънцето беше отишло далеч на запад и когато стигна Балтимор, започна да се стъмва. Гулт се обади в Американ Ерлайнс да провери за полета на Клаудия. Точно преди главния вход на международното летище Балтимор слезе от магистралата и напълни резервуара догоре. Докато зареждаше колата, се обади Клаудия. Телефонът му звънеше за пръв път, откакто преди два дена го беше купил. Приятно му беше да чуе гласа и отново. Заради колата изтича в бензиностанцията и плати. Паркира пред терминала на Американ Airlines точно когато тя излизаше от летището. Искаше му се да изтича и да я разцелува, но се сдържа. Но около гъмжеше от камери. Свали сенниците на предното стъкло и остана вътре да чака. Клаудия носеше само две чанти. Тя остави едната на задната седалка и седна до него с другата по-малката. Доближи се и хвана лицето му с две ръце. Липсваше ми, каза и го целуна по устните. Гулт се усмихна. Гладна ли си? Като вълк. Знам едно място, което ще ти хареса. Оперативните правила бяха съгласувани. Щяха да разговарят само на английски. Докато Гулт го владееше перфектно, Клаудия не беше толкова добра. Също като него, тя пътуваше с канадски паспорт. Поне до края на деня. Утре сутринта щяха да сменят самоличността си. Тя кимна и го попита. Имаш ли проблеми с пресичането на границата? Не. А ти? Кацнах в Майами и минах през митническо паспортния контрол без особени затруднения. Взеха ли ти отпечатъци? Увида! Гулт кимна. Очакваше го. Поне новата система още не беше синхронизирана. На летищата се бяха натрупали отпечатъци от месеци, които трябваше да бъдат вкарани в базата данни. А парите? Попита той. Няма проблем. Всичко е наред. Ето къде беше ходила Клаудия да проследи 5 милиона долара да бъдат разделени на части и в трезора на една финансова институция с живописна сграда на красив остров в една много топла и слънчева част от света. Клаудия беше много добра в подобни занимания. Преди да решат да минат на свободна практика, тя работеше в банковата сфера. Познаваше добре законите, но по-важното – Знаеше кои банки държат на анонимността на клиентите си въпреки повсеместната истерия около борбата с тероризма. Къде отиваме? Попита тя, когато потеглиха. В центъра. Тя го погледна объркано. Нали живееха край залива, че са пик? Така е, но не знаем точно къде и ще е глупаво да започнем да душим още от сега. Ако разбере, че някакви непознати са разпитвали за него, със сигурност ще тръгне по петите ни. Обяснението й прозвуча разумно и логично. Но защо отиваме в центъра тогава? Защото тя работи там. Ще се регистрираме в нашия хотел и ще хапнем. Ще се любим и после ще спим. Утре ли ще действаме? Първо ще се разходим из природата. Ще се отървем от колата и ако всичко мине добре. Е, ще я проследим до дома им. 26. Вашингтон, окръг Колумбия. Щяха да се срещнат в Капитолия, в един от любимите им ресторанти. Желязно, както обичаше да го нарича раб. Ресторантът до сега не ги беше подвел. Готвеха превъзходно. Сервираха го както си трябваше, горещо или студено. Предлагаха всякакво месо, което беше важно, защото тя предпочиташе риба, а той свинско. Всъщност, той ядеше всичко, но при тези цени предпочиташе свинското. Раб дойде на време. Тя закъсняваше. Не беше нищо ново, но той всеки път се изнервяше. Непрекъснато и повтаряше да е по-точна, имаха и няколко големи скандала. Дори и при нормални обстоятелства би се разтревожил. Връзката им обаче беше всичко друго, но не и нормална. Тя беше телевизионен кореспондент и получаваше месечно поне едно писмо от тайно божател. Нищо необичайно за жените с нейната професия. Мъже на средна възраст, които определено имаха Едипов комплекс. Психопати воайори, които се възбуждаха от писането на мръсоти. Всяка красива жена, в който и да е телевизионен канал из цялата страна, се сблъскваше с подобни проблеми. Хубавото беше, че 99% от тези перверзници никога не стигаха по-далеч от писането на писма останалият 1% караше раб да се тревожи, но не те бяха основната причина за притесненията му. Той отдавна беше оценен и белязан. За главата му определяха награди. Ислямски религиозни водачи издаваха фетви, с които призоваваха мюсулманите от целия свят да го убият. Това отчасти подхранваше желанието му да избива безжалостно хора, като Халил. Те бяха започнали първи враждата, с воинствените си проповеди и крехки тела, тези страхливци никога не бяха и помирисвали битка и никога нямаше да им се наложи. Мъже, които изпитваха перверзно удоволствие от подклаждането на омраза в сърцата на младите мюсюлмани, караха други да вършат мръсната работа вместо тях, защото самите не притежаваха нито смелост, нито необходимите умения да го сторят. Именно от тези заблудени младежи се притесняваше раб, когато Ана закъсняваше. Прекрасната Ана Райли беше олицетворение на противоречията. Нейните фини черти и очарователни зелени очи излъчваха класическа красота, макар и зад тях да се криеше коравата по характер дъщеря на чикагски полицай. Беше израснала заедно с четиримата си братя, трима от които тръгнаха по стъпките на баща им. Четвъртият стана адвокат. Неговият и на Ана Избор създаде известно разделение в семейството. Тримата братя, облекли полицейските униформи, се отнасяха към Ана и към брата им адвокат, като към идеологически враг. Напълно типично за буйната им ирландска кръв, те се впускаха в яростни политически спорове. Но колкото силни бяха страстите им, толкова силна беше и любовта им към близките и семейството. Този колоритен чикагски происход добавяше завидна твърдост към нейната красота и ум. Ана не обичаше да губи и не знаеше какво е да се предаде или да отстъпи. За репортер тя представляваше доста взривоопасна смесица. Раб се стремеше да обуздае първичните и инстинкти, и с повече късмет да я научи как да надушва опасността още преди да я е сполетяла. Отначало тя се занасеше с него задето и беше подарил диктофон, но после оцени устройството. Ако мислиш, че някой те следи, казваше и той, запиши номера на колата му и аз ще го проверя самата, тя го беше виждала да прави същото поне веднъж седмично. Той я е обучи да управлява автомобил в екстремни ситуации и й показа как да стреля с пистолет и с пушка. Ана беше еднакво добра и в двете. Тъй като никога преди не беше стреляла, не се наложи да я отучва от неправилни стойки или навици. За разлика от повечето мъже, тя държеше оръжието, без да го стиска силно и без напрежение. Имаше плавен спусък и не се напрягаше, преди да прозвучи изстрелът. Просто се прицелваше и стреляше. Дали щеше да е толкова добра в реална ситуация, трудно беше да се прецени. Когато човек попаднеше в беда, инстинктите му за самосъхранение се задействаха автоматично. Най-важният от тях беше отделянето на адреналин в кръвта. При първия признак за опасност, тялото започваше да отделя повишени количества адреналин още преди мозъкът да е осъзнал какво се случва. Адреналинът подготвяше почвата за два възможни развоя от ситуацията – да се биеш или да си плюеш на петите. И тук нещата придобиваха деликатен характер. Когато на човек му беше за пръв път, той често се стъписваше и оставаше като парализиран застиваше на място и в последствие биваше изложен на адреналиновия глад, когато веществото спреше да се отделя. Тялото направо отмаляваше и ставаше още по-язвимо. Единственият начин да подготвиш някого да действа адекватно в реална ситуация беше да го тренираш, докато отмерените движения му станат като втора природа. Най-напред трябваше да се поработи върху основните положения – стойката, хващането на оръжието, прицелването и натискането на спусъка. После беше ред на точната стрелба и едва тогава се преминаваше към обучението за действия в критични ситуации. Той обуча Ана давади за части от секундата пистолета от дамската си чантичка и да стреля. Работиха върху двете ръце. Научи я да стреля от близка дистанция, както ако някой я е хванал и тя се опитва да се изкубне. Как да удря нападателя с пистолета и същевременно да дръпне спусъка. Показа и как да се вслушва в естествените си инстинкти и да бъде в синхрон с тях. Ако през нощта вървиш към колата си и нещо не е както трябва, казваше и той. Отвори чантичката и хвани дръжката на пистолета за всеки случай, издейства и разрешително за носене на оръжие и в тълпи никога да не излиза от къщи без 38 калибровия револвер Смит и Уесън Ерлайт. Револверът беше лек, с къса цев и с относително малък ударник. Беше много лесен за стрелба, идеалното оръжие за самозащита за жена с професията на Ана. Той беше обсебен от мисълта за нейната безопасност и искаше на всяка цена да й даде предимствата, които самият той притежаваше след години на тренировки. Рап никога не се тревожеше за себе си, само за нея. Настаниха го в едно се паре. Питието му пристигна и малко след това сервитьорът му поднесе и калмарите, които си беше поръчал. Тук приготвяха най-вкусните калмари в града. Рап не изчака пристигането на Ана. Беше гладен и кисел и се нахвърли върху храната. След като погълна половината порция, отпи от уискито си. После пи вода и погледна към външната врата с тъмните си почти черни очи. Поклати глава. Тя закъсняваше вече 25 минути, а той се вкисваше с всяка следваща минута. Заради нея щеше да си докара язва. Като се добавеше и неприятната среща с новия директор на националното разузнаване, нищо чудно, че беше в такова настроение. Помисли си да посети изненадващо президента и да го накара да се отърве от Рос, преди онзи да се е опомнил, но отхвърли идеята моментално. Наивно беше да очаква от президента да вземе толкова драстична мярка само заради една единствена грешка. Отдавна бяха останали в миналото дните, когато във Вашингтон съгрешилите политици биваха принуждавани да си подават оставките и да прекратяват кариерата си под нечий натиск. Сега хората дори след скандал се задържаха с седмици, понякога и с месеци. А техните медийни консултанти правеха всичко възможно да ги изкарат чисти пред обществото. Медиите, особено телевизионните новинарски канали, обожаваха такива сценки. Рап искрено се надяваше Рос да се вслуша в предупреждението му. Така щеше да е по-добре за всички. Нещо обаче му подсказваше, че това нямаше да се случи. Беше си имал работа с подобни типове и преди. Във Вашингтон беше пълно с такива. Те не обичаха поражението. Можеше да се обзаложи, че сега Рос си ближе раните и вече мисли как да се реваншира или, по-вероятно, как да го съсипе. Целта му беше да удари по Кенеди, но сега той щеше да действа по-предпазливо. Щеше да се бои от рап и справо. Ако президентът разбереше, че Рос е привлякал значителни ресурси и време, за да следи Скот Колман, щеше да побесне. Нямаше да го уволни, но нямаше и да го похвали. Рап трябваше да се подготви за непредвидени ситуации, да намери някакви допълнителни средства за въздействие върху Рос. И щеше да предупреди Колман повече да внимава. Първото и най-лесното, което Рос можеше да предприеме в момента, беше да пусне Фебере да души последите на Колман. Рап трябваше да го предвиди и да го осуети още при посещението му в кабинета на Рос. Може би беше уместно да се обади на Гордан и да му обясни накратко колко голям е залогът. Гордан поне му изглеждаше като човек, с когото можеш да се разбереш. Вторият проблем беше Кенеди. Когато разбереше за неговата постъпка, нямаше да остане доволна. Щеше да й каже, но отлагаше цял ден. Оправдаваше се пред себе си, че моментът не е подходящ. Истината беше, че просто не му стискаше да й каже. Тя обаче беше човекът, който щеше да работи с Рос всеки ден. Утре сутринта щеше да й признае. Тък му се канеше да се обади на жена си, когато тя влезе в ресторанта. Веднага настъпи лека суматоха и мъжете, насядали на бара, като един извърнаха глави към нея. Неколцина дори се опитаха да я заговорят. Рап изруга тихо по адрес на натрапниците. Репортерите, особено телевизионните, бяха звездите в Вашингтон. «Да, всички мъже обръщат след нея глави», каза си. Ана Райли беше лъчезарна жена. Усмивката й можеше да огрее стаята и да ти оправи настроението на мига. Държеше се уверено, като човек, който знае какво иска от живота. Ана се ръкува с няколко души, докато бързо и любезно си проправяше път в тълпата. Умееше да го прави. Пускаше пленителната си усмивка, отмяташе коса назад и се смееше, но през цялото време запазваше контрол. Никога не ги оставяше да я увлекат в дълъг разговор. Продължи да се усмихва и да кима, но накрая посочи часовника си и съпруга си на масата въгъла на ресторанта. Съжалявам, извини се тя, когато стигна до масата. Тък му си тръгвах, когато ми се обади сам. Сам беше продуцентката им в Нью Йорк. Искаше да обсъдим отново утрешния пряк репортаж за новините и като се разприказва, не можах да я спра. Тя имитира приказливата продуцентка. Раб стана и я е целуна по бузата. Гневът му вече се беше пооталожил, но не можеше да остави случилото се без никакви последици. Благодаря, че се обади да ми кажеш, че ще закъснееш. Да, знам, не ти се обадих. Но когато свърших с сам. Ме потърси Лис и аз направо си взех нещата и си тръгнах. Лисо Орурк беше най-добрата приятелка на Ана. Раб взе съкото й и го закачи на закачалката. Ана седна навътре и той се настани до нея, от същата страна на масата. Помисли си дали да не отбележи, че е могла да се обади на сами по-късно, от мобилния, но тогава ще да се скарат. Щеше да му отговори, че той е последният, който трябва да се оплаква от нея. След всичките безсънни нощи, които беше прекарала тя, без да знае дали е жив или мъртъв. Е, ще ми кажеш ли какво става? попита го. Тоест, не разбираше за какво говори тя. Ами, като си тръгвах, Джако Орч ме придружи до колата. Тя го погледна с безмилостните си зелени очи. Един от нашите съюзници се обади на Ирини. Някакъв побъркан Ахабит е изпаднал в истерия и е заявил, че ще ме убие. Раб го подхвърли небрежно. Все едно и е съобщаваше, че вкъщи е свършило любимото и шардоне. Чудно! Тя се облегна назад и скръсти ръце. Сервитьорът дойде с чашата вино, която раб вече и беше поръчал. Веднага, щом се отдалечи, Ана продължи. Явно доста си притеснен, щом си се обадил на Джак. Раб се замисли. Не искаше да я тревожи, но в същото време искаше да извлече известна полза от ситуацията. Притеснен съм не повече от обикновено. Днес трябваше да говоря за друго с Джак и му споменах за обаждането. Той предложи помощта си и си казах, защо да не приема. Тя впи в него репортерския си поглед. Опитваше се да прецени, доколко е искрен. Скъпа, сериозно ти говоря. Не се тревожи за нищо, но искам да си по-предпазлива и да си нащрек. Уместна забележка, отвърна тя. После разговорът им премина към по-баналната тема, как е минал денят им. Рап не спомена за срещата си с Рос. Тя си поръча морски костур, а той котлет. Мич мина към червено вино, а Ана цяла вечер изкара с чаше шардоне. Ястията бяха великолепни. Тя почти си изяда рибата, а той се справи с половината от сочния котлет. Другата половина помоли да му я сложат в котия за Ширли, любимото им куче. Сервитьорът донесе менюто с десертите и за изненада на раб Ана се зачете в него. Тя никога не ядеше десерт. След като сервитьорът се отдалечи от масата им, той отбеляза този факт и тя се престори на засрамена. Той реши да смени темата и попита какво правят техните приятели Орурк. Ана Грейна от щастие, докато му разказваше колко сладък бил техният син и нейн кръщелник, малкият Гейбриел Сиимас Орурк. Днес обядвах с Лис и скъпоценния Гейб. Тя затвори очи и блажено въздъхна. Толкова беше сладък, че щях го изям. Раб се усмихна. Лис Орурк и Ана бяха завършили заедно журналистика в Мичиганския университет бяха приятелки от години. Чуваха се по телефона поне веднъж всеки ден, а когато се виждаха, се кискаха като ученички. Ана не пропускаше възможност да зърне малкия гейб и да му се порадва. Като наблюдаваше жена си, той виждаше, че майчинският инстинкт силно е заговорил у нея. Беше я попитал дали е дошъл моментът, на което тя без колебания му беше отговорила «Още не». Скоро, но още не. Десертът пристигна състоеше от три шоколадови топки с сладолет на върха. Сигурно съдържаше поне 2000 калории. Раб я погледна изненадано, когато тя се нахвърли на сладоледа. После Ана остави лъжичката и каза. Имам важни новини. Раб потръпна и си помисли. Моля те, само не ми казвай, че са те повишили и те местят в Нью Йорк. Познай какви са. Получила си повишение. Не, усмихна се тя. Бременна съм. Рап остана като вцепенен за няколко секунди. Не можеше да осъзнае чутото. Доколкото беше осведомен, жена му взимаше хапчета против забременяване. «Знам, знам», каза тя, като отгадна мислите му. Но си правих тест два пъти. Освен това, цикълът ми закъснява. Но как? Тя свира мене. На опаковката на хапчетата го пише «Ефективност 99% значи сме попаднали в останали 1%». Двамата говореха за деца почти още от деня, в който се бяха запознали. И двамата искаха да си имат поне две. Ана не бързаше. Първо искаше да постигне определени неща в кариерата си. Затова раб я попита. Радваш ли се? Естествено, че се радвам. Ти как мислиш? Той си отдъхна. А ти радваш ли се? Попита го на свой ред тя. Раб погледна ангелското и лице. Сега разбра, че тя през цялото време се е страхувала как ще реагира той. Протегна ръка и нежно погали лицето й. По-щастлив не бих могъл и да бъда. 27. Виена, Австрия. Абел седеше на бюрото си. Кабинетът му се намираше на третия етаж на сграда, построена преди Втората световна война. Тази сграда, като по-голямата част от Виена, беше произведение на изкуството. Безупречната барокова постройка беше направена от камък и мрамор. Покривът беше меден, а високите 4 метра и половина тавани бяха богато украсени. В тези сгради се помещаваха офиси на бизнесмени. От своя прозорец Абел имаше изглед към парламента и паметника на Атина, богинята на мъдростта и войната. Боже, колко се е променило човечеството за един век, каза си той. Никое днешно общество не би свързало мъдростта с войната, нито би издигнало статуя в чест на богинята на войната. Абел продължи да гледа към гръцката богиня с позлатен венец на главата. На къде вървеше светът? Великите цивилизации преживяваха възход и падение, рано или късно умираха. Египтяните, инките, майте, гърците, персите, римляните, монголската империя, османската империя. Всички идваха и си отиваха. Австро-унгарската империя, французите, британците, руснаците и нацистите някой ден щяха да бъдат упоменати само сред два в учебниците по история. Какво ли очакваше американците? Другата суперсила Съветският съюз с неговия грандиозен комунистически експеримент беше просъществувала по-малко от 100 години. Само някакъв нищо и никакъв миг в човешката история. Абел прогнозираше, че американското превъзходство на световната сцена ще продължи най-много още 100 години. В страната имаше твърде много демокрация и богатство. Малцина бяха готови да се жертват. Бяха обзети от твърде много себичност и егоизъм. Цивилизациите, наложили се за дълги периоди, се отличаваха със своята бруталност и жертвоготовност на народите си, а често и с двете. Следваща суперсила щяха да бъдат китайците. Те жадуваха промяна. Подобни дългосрочни прогнози винаги му бяха интересни, но в момента трябваше да мисли за по-важни неща. Имаше един саудитски принц, на когото вече не можеше да има доверие. Абел отмести погледа си от статуята на Атина към документите на бюрото си. Те представляваха пълна финансова картина. Ако се съдеше по тези документи, убиецът беше излязал прав. Аварите на Абел не бяха достатъчно ликвидни. Недвижимите му имоти в Швейцария и Австрия струваха общо приблизително 3 милиона долара. Допълнително имаше 1 милион и 200 хиляди в ценни книжа, които бързо можеше да продаде. Парите обаче не бяха достатъчни, ако трябваше спешно да се укрие и да живее с тях дълго време. Поне не и с начина на живот, към който беше привикнал. Към ценните книжа се прибавяха и 5 милиона долара в брой. С тях би могъл да изчезне за известно време. Ако убиецът успееше да премахне раб, Абел щеше да добави към богатството си още 5 милиона долара. Ето това вече бяха сериозни пари. И въпреки това, мисълта да се откаже от сегашния си живот не го блазнеше. Той беше объркан. Знаеше, че трябва да се подготви за три възможности. Първата беше, ако убиецът успее и американците трескаво започнат да търсят виновника. Това беше и най-благоприятният изход. Абел беше напълно уверен, че освен ако не заловят жив убиеца, американците нямаше как да стигнат до него. Втората възможност, по отношение на която той не изпитваше същата увереност, изискваше той да убие убиеца, след като последният си свърши работата. Този вариант можеше да повлече, след себе си, куп неприятни последици, най-лошата от които беше убиеца да остане жив и да види сметката на Абел. До този момент убиецът винаги го изпреварваше. Нямаше логика в предположението, че ще може да надхитри този изключително способен професионалист. Третият вариант, който трябваше да предвиди, беше, че самият той вече се беше превърнал в мишена. Напълно възможно беше принц Мухамад да е някой друг да се погрижи за него. Забрави напълно за своята лоялност към принца. А и до сега тя не беше нищо повече от професионален дълг да изпълни поетите ангажименти. Отдавна подозираше, че рано или късно ще се стигне до тук. Познаваше саудиците. За тях семейството и членовете на родното племе бяха на първо място. Време беше да се разделят с Рашид. Трудното беше да го направи и в същото време да успее да си вземе остатъка от хонорара. Освен това, Абел много искаше да запази недвижимите си имоти. Но до тогава трябваше да планира и трите развоя на ситуацията. Първо трябваше да види дали може да измъкне повече информация от някогашния си господар Димитрий. Бившият разузнавач от КГБ със сигурност знаеше повече за убиеца. Ако можеше да открие кой е убиецът, нещата щяха да станат много по-прости и лесни. Ако този човек успееше да убие раб, той щеше да си поиска останалите 5 милиона. Абел може би щеше да склони унгарците да го убият за 100 хиляди, най-много 200 хиляди. Тогава щеше да прибере още 4 милиона, и 800 хиляди без проблеми да прекъсне бизнес отношенията си с Рашид. Ако не успееше да се здобие с повече информация за убиеца, тогава се налагаше да предприема много предпазливо всеки свой ход, докато не настъпеше кулминацията. След дълги размисли Абел взе решение как да постъпи. Той се завъртя със стола си и се обърна към бюрото. Натисна един клавиш и започна да пише съобщението си. Даваше си сметка за способността на американците да прехващат подобен род комуникации и за това се стремеше да се придържа към обикновената лексика. За сега нямаше да предприема никакви инициативи, но щеше да е глупаво, ако все пак не вземеше предпазни мерки. Щом ми спратеше писмото, щеше да изчезне за известно време. Сега беше най-подходящият момент да си вземе малко почивка. 28. Вашингтон, окръг Колумбия. Тя се събуди преди него и тръгна към банята. Веднага, щом се изправи, забеляза, че нещо не е наред. Зрението й беше замъглено, виеше и се свят. Подпря се на вратата и после веднага изтича в туалетната. Започна да повръща. Седна за няколко секунди, подпряна на стъклената стена на душ кабината. Над горната и устна бяха избили капчици пот, но иначе почти веднага се почувства по-добре. Значи това е то прословотото гадене, каза си тя. Клаудия се изправи и се погледна в огледалото. Беше пребледняла. Не можеше да го скрие. Кога да му каже? Толкова пъти и се искаше да го стори, дори с нощи се опита, но винаги в последния момент изникваше нещо. Сега се притесни, че ще отвлече вниманието му от задачата и че ще застраши съвместното им щастливо бъдеще. Луи трябваше да запази концентрация и да приключи с задачата колкото се може по-скоро. Тя се погледна отново и беше обзета от мъчителна дилема. Налагаше се да го стори. Завъртя крана на чешмата и наплиска лицето си със студена вода. Реши да изчака, докато свършат с сегашната задача. Тогава вече можеше да му каже. Изми си зъбите и си взе душ. Почувства се почти, като преди, с изключение на това, че изпитваше вълчи глад. След като си сложи един от меките хавлиени халати, отвори вратата и веднага долови миризмата на кремвирши и канела. Спомни си, че Луи беше попълнил картата за закуската и преди да легнат, я беше закачил отвън на вратата. В момента той седеше на канапето пред телевизора с голяма чаша портокалов сок в ръката. Клаудия веднага седна до него и взе другата чаша със сока. Изпи половината и веднага се почувства по-добре. Намаза с масло, препечената филийка. А после се зае с сиропирания сладкиш. Така се беше съсредоточила в храната, че не забеляза как Луи се беше втренчил в нея. По телевизията вървяха местните сутрешни новини на NBC. Луи също беше с хотелския хавлиен халат. Кестенявата му коса беше разрошена, а на скута му лежеше Вашингтон Полст. Беше го прочел, а в момента изобщо не слушаше какво говореха по телевизията. Цялото му внимание беше насочено към обекта на неговите чувства. Най-накрая Клаудия забеляза това. Остави вилицата на масата и избърса устата си. След като отпи от сока, тя се обърна и се усмихна. Усмивката й беше леко измъчена. Луи подозрително присви очи и я попита. Бременна ли си? Какво? Примигна недоумяващо. Лу забеляза, че реакцията й е по-скоро отбранителна. Попитах те дали си бременна. Тя се загърна по-плътно с халата. Той разбра, преди да е чул отговора. Нежно хвана ръката й. Моментално от ума му излезе обидата, че тя го беше крила от него и вместо това каза. Ако наистина е така, аз съм най-щастливият мъж в света. Наклони глава и се вгледа в лицето й. Долната й устна едва забележимо трепна, и очите й се напълниха със сълзи. Но ако детето е от мен, добави Гулт. Сълзите потекоха по страните й. Тя издаде нещо като вик, полусмях, полуплач и го плесна. Да бе сигурно и от другите мъже, с които спя. Понеже са много, трябва да се установи от кого е. Разбира се, че е твое, глупчо. Гулт се засмя и я придърпа към себе си. Целуна я по челото. На лицето му грейна усмивка. Стих, почти извинителен тон, я попита. Защо не ми каза? Не исках да те разсейвам. Искам да свършим с това и после цялото време на света ще е наше. Тя избърса сълзите си с ръкава на халата. Как разбра? Той се усмихна. Някои неща те издадоха. Като, например, ами, забелязах, че като правихме секс с нощи, гърдите ти изглеждаха. По-големи. Да, точно така. Вчера, когато те взех от летището, ти направо сияеше. Казах си, че сигурно е от краткият ти престой на Карибите, но пак не беше много логично. Ти си била там и за доста по-дълго. Накрая обаче се издаде, когато веднага хукна към туалетната. Не те бях виждал да повръщаш от години. И после седна и умете половината закуска. И видя всичко това. Изненадано го попита тя. Клаудия, скъпа, нали с това си изкарвам хляба? Наблюдавам хората, следя ги, изучавам ги. Тя обърна глава към прозореца и кимна. И после ги убиваш. Мислено добави. Помълча, но после го погледна в очите. Как тези очи можеха да принадлежат на човек, способен на такава жестокост? Трябваше да прочисти тази част от него. Той не винаги е бил такъв. Със сигурност на времето е бил мило и добро момче. Дори и сега, в ролята му на наемен убиец, в него пак имаше известна доза жалост и нежност. Баща му го беше тласнал към легиона, а там го бяха превърнали в убиец. Нейната задача беше да изтрие от мозъка му онези животински инстинкти. Да му върна отново нормалния човешки облик. Тя го докосна по лицето. Сега разбираш ли защо това трябва да е последната ни поръчка? Той кимна и я прегърна. Да, разбирам. Прегърна я по-силно и се замисли как щеше да се промени животът му. Но почти веднага се върна към настоящето. Бебето можеше да почака. Трябваше да почака. Трябваше да се съсредоточат върху задачата и да я изпълнят успешно. Той погледна часовника и попита: Ще се оправиш ли за 20 минути? Защо? Гулт и посочи телевизора. Искам да отида до Белия дом и да хвърля едно око на госпожа Рап. Тя се обърна към телевизора, после отново към Луи. Част от нея искаше просто да вземат парите и да избягат. Но знаеше, че подобен разговор само ще го ядоса и ще го разстрой. Цялата останала част от живота ще ни принадлежи, каза си тя. Само да мине тази седмица и всичко ще се промени. Утрото беше спокойно, нямаше никакъв вятър. Температурата се колебаеше около плюс 10, но постепенно се покачваше. Луи каза на Клаудия да си облече спортните дрехи, които и беше купил. Той също се премени с новия анцук Найк. Двамата бяха с бейсболни шапки и слънчеви очила Oakley. Приличаха на господин и госпожа американски фитнес. Преди да вземе Клаудия от летището, той се беше отбил в един магазин в покрайнините на Балтимор и беше купил от там цифров фотоапарат Canon 10D, и обектив с 20-кратно увеличение. Преметна ремъка на фотоапарата така, че той да застане от лявата страна на гърба му. Слязоха по стълбите, вместо да ползват асансьора. Хотелът им се намираше на Фарагът Скуер. Близо до станцията на метрото имаше заведение за бързо хранене и те се наредиха на опашката. Луи си поръча малко черно кафе, а Клаудия – билков чай. С чашите в ръце те се насочиха на юг за кратка разходка до Белия дом. Беше октомври и нямаше много туристи, като през лятото, но все пак беше оживено. Натъкнаха се на група азиатски туристи. Те вървяха в същата посока и бяха заели почти целия тротуар. Нагъла на, на 17-та и 1-а улица азиатците се спряха да снимат някаква сграда. Луи се възползва от възможността да ги заобиколи и да ги изпревари. Не искаше да закъснява. След още една пресечка стигнаха до Лафайет Скуер и минаха покрай статуята на барон фон Штойбен. Фон Штойбен беше германски офицер. Бил се на страната на Джордж Вашингтон по време на гражданската война. Белия дом и впечатляващата неокласическа фасада на хазната от тук се виждаха в пълен план. Луиси погледна часовника и забави крачка. Когато бях малък, баща ми ме водеше тук за неделните пикници. Продължи да върви и да се оглежда. Той много харесваше този парк. Клаудия доста се очуди на думите му. Луи рядко говореше за баща си. И защо? Лафает, знаменитият французин, сражавал се заедно с американците във войната за независимост. Паркът е кръстен на него. Посочи на югозапад. Ето това там е генерал Рошембо, френският герой от битката за Нью-Орлинс, а онзи в края е самият генерал Лафает. Клаудия погледна в центъра на парка, където се извисяваше великолепна статуя на конник. Конят беше поставен върху голям къс гранит, застинал във времето и справил се на задните си крака. Ездачът стискаше с една ръка юздите, а с другата махаше шапката си високо над главата. Основата на статуята беше оградена от четири урадия. За онази статуя ли говориш? Попита го тя. Не, това е президентът Андрю Джаксън. Баща ми много се възмущаваше, че в парка, предназначен да увековечи славата на онези, подкрепили Америка в първите съдбоносни години от историята й. В центъра те са издигнали статуята не на Лафаят, а на американски президент. Ако толкова го е ядосвало, тогава защо е довел тук? Уместен въпрос. Луи не отговори веднага. Двамата вървяха така известно време, хванати за ръце. Накрая, когато наближиха южния край на парка, той каза: Може би майка ми е обичала да идва тук. Тогава аз и сестрите ми бяхме малки. Беше по време на първия мандат на баща ми във Вашингтон. Телевизията беше много силна в Америка. Дори още тогава. Майка ми не обичаше телевизията за разлика от мен и сестрите ми. Нямаше по-добър начин да усвоиш американски и английски. Клаудия кимна. Луи го беше казвал и преди. А паркът какво общо имаше? Водеше ни на разходки, за да ни откъсне от телевизора. В съботите излизахме с образователна цел. Бяхме обиколили всички музеи в града, всеки парк и всяка статуя. В неделя, ако времето беше хубаво, идвахме тук. Баща ми обичаше и едновременно с това мразеше Америка често повтаряше, че американската мечта не би била възможна без притеклите се на помощ французи, без френската морска мощ и французите, като Лафает и Рошамбо. А ако не беше американската революция, ние във Франция още щяхме да сме управлявани от монарх. Луи се засмя. Веднъж, като бях в гимназията, му казах същото. Той така почервеня, че се оплаших да не ме удари. Стигнаха до южния край на парка. От белия дом ги делеше само Пенсилвания авеню Тежката черна ограда от ковано желязо и тежко въоръжената охрана. Пред западното крило на Белия дом се бяха разположили телевизионни камери и се тълпяха хора. Луи я разпозна почти веднага. Ето, той даде на Клаудия да държи чашата с кафето му и взе фотоапарата. Устройството беше последна дума на техниката, субектив, който струваше над 1000 долара. Луи настрои апарата на автоматичен режим и свали капачката от обектива. Вдигна фотоапарата и го насочи към Белия дом. Направи снимка, също като стотиците, че и хиляди туристи, минаващи от тук дневно. Насочи фотоапарата към западното крило и направи още няколко снимки. После фокусира обектива върху репортерите и телевизионните оператори. Лесно я откри. Тя говореше по мобилен телефон и се смееше. Луя фотографира и после погледна дисплея на фотоапарата. Несъмнено беше тя. Показа я на Клаудия, която кимна. Тя е. Какъв е планът сега? Ще се приближим още. Ще я наблюдаваме как предава за новините и после ще видим къде ще отиде. Клаудия се огледа първо надясно, а после наляво. И в двата края на улицата имаше будки на охраната. Пред тях имаше трета. Навсякъде са монтирани камери и има охрана. Луи хвърли поглед към покрива на Белия дом и забеляза двама служители от Secret Service с сини униформи. Вероятно бяха снайперисти. Не се притеснява и скъпа. Няма да се бавим. Просто ще се държим като обикновени туристи. Ще позяпаме, ще пием кафе, ще проверим закритите паркинги. Закритите паркинги ли? Луиси взе чашата и я е хвана за ръката. Помниш ли онзи доклад, който ти дадох да провериш? Да. Нещо направи ли ти впечатление в него? Тя обича да пазарува. Ти също. Той не можеше да види очите и за тъмните слънчеви очила. Но добре си представяше реакцията й. Аз не харча и на половина колкото нея. Е. Вярно е но ще те видя, като започнем да водим нормален живот. Свърши ли с анализа на моите потребителски навици? Да. Какво друго разбра от доклада? Тя няма ипотечни заеми, плаща си редовно сметките по кредитната карта и вноските за взетата на лизинг кола. Каква е колата? Клаудия накрая разбра на къде биеше той. А, ама ти си добър. Благодаря ти, скъпа. Хайде да вървим да гледаме новините. 29. Ленгли, Вирджиния. Не знаеше как е разбрала но тя беше направо бясна. За втори път, тази седмица, Раб се чувстваше като ученик, привикан в кабинета на директора на училището. Стоеше от едната страна на бюрото, шефката му от другата. Тя настоя за обяснение, а той нямаше желание да обяснява. Тонът и ставаше по-висок след всеки въпрос без отговор, а той се настройваше все по-воинствено и предизвикателно с всяка нейна гневна реплика. Бяха в безисходно положение. Искам да ми кажеш как разбра. Отсече раб сериозно вече за трети път. Как съм разбрала, не е твоя работа. Кажи ми откъде получи информация и аз ще отговоря на въпросите ти. Разкрачи краката си по-широко, сякаш защитаваше територията си. Виж какво! Заканително размаха пръст към него тя. Лицето й беше почервеняло от гняв. Противно на това, което си мислиш, ти всъщност имаш началник. Аз съм твоят началник и този път ти премина границата на търпението ми. Е, ако беше издействала да разкарат данъчните от фирмата на Колман, както обеща, аз нямаше да отида при Рос. Кенеди размаха бясно юмруци. А ти, ако не беше нетърпелив като хамстер, щеше да изчакаш още един ден и аз щях да се погрижа. Нещо не беше както трябва. Кенеди никога не си изпускаше нервите. Рап я познаваше като изключителен професионалист. А сега, само за една седмица, тя два пъти излизаше извън кожата си. Наред ли е всичко? Как е Томи? той ли ти създава неприятности? Кенеди закри лицето си с ръце и поклати глава. Ти май не разбираш. Движиш се в твоя малък свят и не ти пука за другите. Интересува те само какво искаш ти. Изобщо не се съобразяваш с околните. Нямаш представа за хаоса, който създаваш. След теб и потоп. Хаос, с който аз трябва да се оправям. И не съзнаваш колко е неприятно да действаш през главата ми. О, ами, съжалявам, че съм такова бреме. Надявам се никой от вас да не се пореже с хартия, докато мен ме раняват с куршуми и ножове. Раб наклони глава и посочи тънкия си белек от лявата страна на лицето. Престани и скрещя му тя. Стига си се правил на мъченик. Аз винаги съм уважавала твоята жертвоготовност. Не става дума за това, а за твоя и над. И за твоя вреден навик, каквото си наумиш, винаги да го постигаш. За сега се справям. Точно така. Но искам да те предупредя, Мичел. Късметът ти вече може да ти изневери. Започваш да нервираш доста хора. Ентусиазмът, необходим ни, за да водим войната срещу тероризма, вече отслабва. Не след дълго либералите отново ще се върнат в Конгреса и Сената и по мними думите ще организират такъв лов на вещици, какъвто не сме виждали от студената война насам. И ще провалят това място. Такава е целта и на националното разузнаване. Сключиха такова споразумение ще го използват за да нанесат съкрушителния си удар върху управлението. Ще направят всичко възможно кълбой, като теб да бъдат държани изкъсо и контролирани. В такъв случай ще се изненадаш, ако ти кажат, че не кой да е, ами самият сенатор Харцбърг ме посъветва да направя посещение на директор Рос. Кенеди го изгледа притеснено. Точно така, продължи Рап. Докато ти седеше тук и умуваше какви са настроенията на Капитолийския хълм, аз разговарях с един от най-либерално настроените сенатори в този град и той ми каза, че най-добрият начин да се оправя с Рос е като се изправя лице в лице с него. Говорил си с сенатор Харцбърг. Аха, не ти вярвам. Обади му се и го попитай. Тя погледна телефона на бюрото и се поколеба за секунда, но после попита. За бога, защо си отишъл при Харцбърг за подобно нещо? Човекът най-накрая е прогледнал. На наша страна е. Рос е бил младши сенатор от Нью-Джерси. Харсбърг го е насочил към президентска кариера и затова реших, че сега, след като сме такива близки приятели, може да ми помогне. Помолих го да озапти Рос и да не тормози Колман. И той ме посъветва да му отида на гости и да го накарам да подмокри гащите си. Кенеди сваси чело. Шегуваш се. Напротив, напълно съм сериозен. Това бяха точните му думи. И точно това ми каза да направя каза, че президентът е на моя страна и че Рос ще се оттегли веднага, щом му го натякна. И как реагира Рос? Тя стреляше на сляпо. Значи този, който й беше съобщил за срещата, не й беше разказал подробности. До момента Раб беше сигурен, че самият Рос и се е оплакал. Предполагаше, че е извикал Кенеди и е вдигнал скандал. И ако наистина беше така, отново щеше да му отиде на гости. Той не ти ли каза? Кенеди поклати глава. Тогава кой ти каза? Предпочитам за сега да не знаеш. Когато се събереха двама шпиони от кариерата, винаги се получаваше така. Никой от тях не искаше да отстъпи. Що ми искаш да ти кажа как е минала срещата, ще трябва и ти да ми разкриеш твоя източник. Раб скръсти ръце и зачака. Беше по-склонен в този момент да си излезе от кабинета й, отколкото да й даде информация. Тя дълго мисли и накрая отвърна. Джонатан Гордън ми се обади тази сутрин. Гордън, значи го беше преценил погрешно. Какво ти каза? Че съжалява, задето е станало така. Когато го попитах какво е станало, той разбра, че не знам нищо за изпълнението ти. Мисля, че това беше причината да се обади. Искаше да провери дали аз съм ти изпратила, или си действал на своя глава. И ти какво му отговори? Казах му, че нямам никаква представа за вашата среща. Той коментира, че не би я нарекал точно среща. Аз го помолих да поясни, и той каза, че ще е по-добре да науча за случилото се от теб. Само толкова. Нищо ли не спомена за Коулман? Само, че е казал на директор Рос, че не било хубаво да се бъркат в частния бизнес на частни лица. Рапо стана доволен от чутото. Може би все пак този Гордън щеше да окаже благотворно влияние върху Рос. Сега ми разкажи историята. Ами, когато влязох, вътре се бяха събрали Рос, Гордън и още двама души. Държах се изключително любезно до момента, в който нещата не придобиха неприятен вид. Кенеди затвори очи. Какво се случи? Погледнах към конферентната маса и видях снимка на склада на Колман. Направо онемях. После разбрах, че четиримата са се събрали да говорят за Колман. Казах на двамата непознати да си тръгнат и после хубаво наругах Рос. Шефката му остана с затворени очи. И как го прие той? Не много добре. Ядоса ли се? Да. Което значи, че ти си се ядосал още повече. Доста. Само не ми казвай, че си го ударил и си го заплашил с телесни повреди. Не го ударих в точния смисъл на думата. Просто го пернах по главата с папката със събраната за Колман информация. Или май беше данъчната му декларация. Не помня точно с коя. О, Мичел, тя отвори очи. Какво да те правя? Този човек е директор на националното разузнаване. Мой шеф, не разбираш ли? Честно казано, Айрини, не. Всичко е за отвличане на вниманието. Неговата работа е да замазва картината. Новата агенция не е нищо друго, освен поредните стотина костюмари, които се занимават със същото, което правят поне още три такива агенции. Скот Колман е добър човек и е жертвал главата си неведнъж за нас. Няма да стоя безучастно, докато Рос си играе с него. Само защото иска да се знае, че в града е дошъл нов шериф и всички трябва да му се подчиняват безпрекословно. Няма да споря с теб, но можеше да постъпиш и по-друг начин. Как? Как по-добре можеше да се реагира в такава ситуация? проблемът е решен, Рос получи посланието. А ние с Коулман можем да се върнем към лова на екстремисти. А ако Рос не е разбрал посланието ти, какво ще стане, ако само си го ядосал още повече? Пет пари не давам, дали той ме харесва или не. Много си безразсъден, Мичел. Кенеди поклати глава. Рос може да ти потребва някой ден и тогава ще искаш да е на твоя страна. Не ми трябва човек като Рос. Единственото, което ми трябва, е да го разкарам от пътя си.